Добър вечер! От кучо! Здравейте, пичове! Виждате ли ме, чувате ли ме? MLT, браточката, Ники, Израелчо, I love Creeper, Стоянчо, за по-лесно Стоянчо, Марти, Ворсплейчо, Николетка, здрасти, Брайан, здрасти на тебе. Вижте какво облекло съм си намерил от кущо. Се загледах в облеклата. Еми, не мога да не се облека така, е, хора. Направо, само е тия нещо, панталоните, нещо, нема кефете, не знам. Абе, стават по принцип, не са толкова зле. Нали? Нали, да са нещо коледно, деца вика. Иначе и това не е зле, я да видим. Ама губи се така магията. Ама сякаш е по... Е, по-добре, виж, с обувките ми се стои така по-добре. Геш, здрасти, Максето, здрасти! А, Максе, добре, добре вече. Здрасти, бат Гергенце! Блякче, здрасти на тебе, мяу, мяу, какво правиш, бе? Е, тук в тази сесия много се убиват нещо, бе. Здрасти, вари, о, пак лиджи тебе, бе. О, Ярославчо! Ярославчо! Ами да, защото има сняг. Ти имаш ли GTA-ка? Ярославчо, искаш да се хваним на бас, че ако ти купя GTA-ка и имаш онлайн, ама нали говорим за онлайн, защото иначе като е кракната не мога играеш онлайн, че когато има сняг винаги ще играеш. Искаш да се хваним на бас. Влади, здрасти, Израелчо, здрасти, куча плюс стрим, Ворушчо тук, Ворушчо. Есевече, здрасти, здрасти, здрасти. А, имам баунти, но за сметка на това ще ви пусна едно такос. Да бе, аз съм богат, имам всичко. Ти не ме разбра, бе. Бляди, бляди, бляди. Ей, най-сетния Марто. Здрасти, здрасти, Марто. Гледи ся. Айде! Коледата дойде. Така, сняг пак затрупа това. Между другото, много точно направиха снега. Както нямаше сняг в GTA-ката, както нямаше сняг никъде из страната, така насякъде има сняг вече. Доколкото... поне ще се струва безплатната игра. Ей, Ярославче, криш си ти душата, ама не мога го изкривиш, то... Отвътре... Ди бело желязо, искам да се хваниш на бас с мене, айде, сега ако появиш, не, той ако беше казал добре, аз ще да му каниш друго, Нинса, здрасти Нинса, така, дрифтерската кола е перфектна за снега, искате ли да пробваме дрифтерската кола, той ще бъде направо подигравка, ама айде, искаш да кажеш заряли, ама аз какво казах е Брайан, чо? Вари, строго съм решил да започна да събирам парите за 3 месеца са. Благодаря ти, Ворушчо. Вари, днес е Sky Masterчо, се прибивахме от бой в Майнкрафт. И никой да пробва, що така е, що ни са деца вика, що ни са уважават. Вари, Коста, здрасти, Алев Крипър, здрасти. Ние само за мене. Аре, дрифтърската. Здрасти, здрасти, Стоянчо, аз казах. О, това е... Между другото, тая дрифтърска кола струва 1 милион. 1 милион. Имам въпрос, Бобито, слушам те, въпросът ти... Кажи какъв е въпросът ти. О, да, видяхте ли какъв дрифт? О, страхотен дрифт, ей. Кой мина тук, бе, някакъв друг? Чакай сега, как да се направя? Ама не, аз пък не мога да се направя пасивен. Баунти, аз имам баунти. Е, Марио, убивай ти ме. А, що не са само... Чакай. Той има лесно, е. Е, ця, задържа ми копчето. Отива ми, cure yourself, безплатно. Така. Плюс. Дай му... Здрасти, трите нулички! Кво стана за зъбчето, Израелчо? Ай, виж... Ей, сега ще ти го цъкна, Израелчо. Да. Ей, Израелчо, добре, че ти не забравяш, защото ако разчиташ на мене, жив умрял си, деца вика. По-скоро обратното, умрял жив си. Така, не, просто нормално е, когато е някакво такова празнично да имаме 1000... Чакай се. Израелчо, направо можеш да влизаш долу. Цък! Айде,
Аз просто вчера не ми остана време да го цъкна, ама иначе... Да, окей. Okay. На мен ми стече саба, казва Ярославчо. Еха, Ярославко, какво ще правим се? Кой ти пържи, как е Влади? Добре, благодаря ти, Нинса. Подготвяме се. Ау, каква мадама минава по къса рокличка. Тали... Не ти ли студено е? Нямам Милинче, нямам Денизга. Милинч, нямам Милинче, нямам Денизга. Вари, трябва да участваш шун за дрифтове, за драпак. Та е GGA. Да, Юлянчо, да, има сняг. Как? Ми днеска трябва сме в това. Здрасти, здрасти, Стоянчо. Добре, благодаря. СВ, ще блякче, как сте вие? При 3 дена си купих PlayStation Plus. За една година играх 3 дена и сега ми пише, че нямам PlayStation Plus. Бобито, сигурен ли си, че си активирал PlayStation Plus-а? Израелчо? Браво! Само дей да спамиш. Да мен ми е изтекал съба, това означава ли ще ме махнете от Discord? Ние, Ярославчо, никога не махаме, просто от сайта това е автоматизирано. Той съм казал, че там минава доста време. Сега, аз съм убих, обаче въпросът ми, къде ми е колата? Моята хубава дрифтерска кола. Сега ще трябва да ходим пеш ли, бе, в тези студове. Абе, той, защо тези задните ми бутове много се очертават с този панталон, бе. Нещо не е добре, бе. Нещо този панталон, май... Новия кемблок. Кой очаква за следващата година, 2017-та? Нико? Кво да очаквам ли? Ими, квото сме си пожелали. Деца вика, всичко по две. Между другото... Спокойно, Вари, няма да спамя. Добре. Днес баща ми гледа един филм с дрифтове коли, се вдъхнови и се опита и той да бъде тези филма. Ама то с предно предаване много, не е много лесно. Пишете на кирилица, казва Ворушчо. Здрасти, Айнтрекшчо, Ицто Меси, здрасти на тебе. Електричка, здрасти, Уездър, здрасти. Вижте, вижте колко карам аз. Аре бе, ви пак гледай ги, на зелено ми минават бе, на зелено ми минават вече той. Ние нали сме в Штатите, то там всичко наобратно е зелено, значи спирай, червено, значи дай газ. Нали тъй беше, какво беше то? Тъс Assassin's Creed, така ме е стресна днес. Що е, зарелчо Костана? Ще преведа 15 евро Steam, коя игра да взема, страните Deep или CSGO. И блякче, да ти кажа честно, много, много труден избор между и двете са готини, но пък CSGO-то ще можеш да го играеш с приятели, с нас, с всякакви хора. Не знам, вече ти си прецени. Всичко по две, това означава, че ще има два стрима всеки ден. нали? Не, да не значи по два стрима на седмица на игра, Илянчо, а? Дай, че имам само един литър, дай газ. Здрасти, Цеци Про, здрасти, здрасти, моми, бом, бум, бум, бам. Играл ли, да сигурен съм игра FIFA онлайн 3 дни и сега пише, че няма. Не, ти можеш, ти винаги имаш 3-дневно членство, да не би, да не си се активирал, това е едногодишното. И за това нещо да не ти се станало, разбираш ли, Бобито? Ти винаги имаш така или иначе 3-дневно, мисля, че или 2-дневно, или 3-дневно, или... Сте гледали филма с колите газ до дупка? Кой иска безплатна игра за плюс 30 евро да би? Скаймастърчо, каква е тя, бе? Здравко, здравейте, господин Куче, здрасти, Здравко! Господин Здравко, като стана дума за CS, кога ще има CS, бе? След една година! След една година Ярославчо ще има CS. Много се радвам между другото на сняг. Това за мен е... Значи кучетата ви, защото... Ама, ви хората не сте като животните, значи не сте животни. Кучетата страшно много обичат такова снега. Това да се отидеш, се плеснеш в една пряспа и да не ти се вижда лицето и предните бутове. Направо това си е кефа, деца вика. Ти зато и живееш цяла година чакаш. Жожо е Тънчо, здрасти! Ще правиш ли хейстое? По-скоро такова, покажеш лицето. Ко лице бе, Ицто Мези, стига с тези лица бе, хора. Ко лице бе, все едно някой ако ви показва фейскам да искате постоянно да ви показва гащите си, нали, защото толкова друго мога да покаже човека. Хора, въображението ви трябва да работи на 6. Това, че има куче, трябва вашето въображение да ви играе като куче. Не я знам, смисъл все едно да карате Том и Джери да ви покаже истинското си лице, нали, някак си така. Ми звучи Sky Master ми даде код за играта вече. Май, бат Герги, що те бе, що направи, ти що е зе? Не та ли срам?
Стримаш 2.6. О! Стримаш 2.6. 2.6 ли стримам? Не знаех. Иначе АТВ-нцето е хубаво, ама дрифтърската сега си готина. Сега ще направим един хубав дрифт. Гляди, само да те питам, вчера превъртя ли какавара, защото не гледах? Да, Марто, превъртяхме я. Превъртяхме я. Assassin's Creed филма, нали... Аха. Какво да намаляме, зрелчо? То FPS-а е на 30, бе, пич. То и FPS-а си на 30, някак да е 48. Аре да играем заедно. Емил, ти имаш ли? Идвай на снега. Том и Джери, един човек според Влади Кучов. Точно така. Здравей, Влади, дават игра за 30 евро безплатно. Дават кодове. Ама, игра за 36 евро? Ама, смисъл, конкретна игра или можеш да си вземеш каквото и да е с тия за 36 евро? Да, че със един бие сряда. Здравейте от нас, начита. Добър вечер. Здравейте. Кинг Коти. Лавче. Може, имейл ти. Давай, окей. Кажеш ли как си активира Бобито? Ето, показвам докато имейл ти си пусне това. Отиваш на PlayStation Store. Отиваш на надолното. Дай на мен едно котче. Отиваш, ето тук, Redeem Codes. Нали? И... тук си го ръгаш 12 цифрения код. Внимаваш много да не го объркаш, защото ако го объркаш, няма да ти се активира нищо, нали? Се сещаш. И така. И после всичко става. Магията става. Си кефи като циганче на баничка. Като Ярославчо на баничка са кефи. Отивам да опера един ориз. Да опереш един ориз за бързо и после се връщам. Да ми е сладко. А, няма да го переш, ами, да. Напредте снежен бой с топки, моля, той дият ще играе. Чакай, аз първата ми работа само докато видя Емил ти да го оцеля в главата. Вари, аз ще очаквам да получа Xbox Scorpio. Иха. Еми, добре, пожелавам ти го, наистина. Ето го, Емил ти. И сега аз ще се блъсна, ама нищо. Здрасти, Наруто. Здравей, TSM, здрасти. Конкретна игра, дават само една игра, който се интервюзва. Ама коя е тая игра? Я, кажи коя е тая игра. Ей сега, ето Unmut. Здрасти! Ало! Здрасти, чувам та. Аз съм тука, ти къде си? Идвам, чакай, че намая съм твоята. Добре. Ай, аз малко таман ще усиля гласа да те чувам. Можеш малко да се намалиш стрима. Аз съм си успял звук. Ами има мехо. Чак, може би от микрофона. Най-вероятно. Е, че готино да се чувам сам себе си. Влади Кърти. Кво? Как сме бя? Жожо Тънчо, добре. Здрасти, Мими! Да ти честита новата година, ако не се видим тези дни, защото утре няма да има стрим. То тъй ли, че годината е ясна, че ще и нова, толкова няма хак да не стане нова година. Така че може да ви го пожелавам. Гусев, да. Ай са целим стопки. Иде. Оцелях ти. Не мога да те оцеля, ти много бързо бягаш. Няма нищо да ви дам, спамя Ривлян ме обиди даже, не го изсрам. Може ли аз да вляда да си говориме? Ицето Меси не сме говорили преди, така че... ще ти откажа. Нали казах, че трябва някак си да спечелим това. Оф, нета при баба ми е велик направо. Пумбичка, добър вечер, Пумбичка. Днес ще има ли Watch Dogs? Ще е забавно край на годината. Ама защо не му измислиха един сняг, бе? Друго си да има преспи сняг. Гусев ме изплющя. Аре, искам утре да има стрим дори за малко. Марто, няма да се случи. Бъди със своите родители. Обърни малко внимание. Точно на тези дни, точно това трябва да е. Или със своите приятели, вече ти както решиш. Принт реквест. После ще го приемам. Чънага на всички. Обидил съм ти кифтак. Good words. Минахме през интересния момент с бърдака.
Доста трудно минахме, защото постоянно се смеехме. Аха! Еми, сега зависи кой как го приема, нали? Вари, честите ти стара и дано вече да не се мъчиш с игри по 2 месеца. Трезърчо, кой искаш да каже? То аз съм човека, дед най-много ни ви мъчи с игри постоянно. Дед се вика, имам най-много игри ми се строят от... от всички. И то купени. То и аз мога да тегля деца вика от всякъде, ама при нас са купени. На 99,9%. Влади? Да. Ела да те убия. Айди, къде си ти? Видях жена по пликчета. Чакай. Ма знаеш колко и гол е човек. И тялото ние с дето... А ти луда ли си, ма? Убих я, за да можеш да я видиш. Как ни студено, бе? А, драценца, може ли аз да говоря с вас, понеже ще има PlayStation 4 Pro и Макса ще види какво ще прави. Аз не знам кой... Деца вика, мопа да не прекрачим това. Едно дето е на яхтата и... И оберете. Иха, уездърчо. Подробности питайте, Ярослав. Не, бе. Арускавкема. Вари, като бебе имах куче, което много приличи като теб, липсва ми. И сори, Олюславчо. Що ще ме убиваш, бе? Да ти взема парите. А, вземи ми ги. Е, къв то спотник, дето си го облякал, бе. А, мене ме уби, бе. Уби ме, мене, бе. А, така. Жена по пликчета и си представя жена с нейлонна турбичка. Смеха се, когато изтървим комбито и те го изтриваха. С какавара, Witcher, хич не мъчим се е такова. А, какавара, то не е мъчение, бе. То не е мъчение. Но към края, така, побира. Какво? Ами много хубаво, радвам се за тебе, пича, ама виж, няма да ти чета нито коментарите, нито нищо, защото това ми се струва обидно за, нали, всеки си, който иска може да си прави, ама по този начин тази дума не ми харесва, така че просто забрави. А, така, Чин Чан Чонг, май неми Слонг Джонг, компания на Windows 10, защото днес открих, че в магазина на Windows има Forza 6, Forza Horizon 3 безплатно. Да, Windows 10 е, има Forza Horizon 3 безплатно ли? Ако демото е безплатно. А, демото? Ама винаги ли ще? Вади, прочете името ми, ще се едно си ти. Тъй ли? Минете Хейст, Патока и Кирилчо. Максе, абе Хейст може да минаваме винаги. Сняг няма да видим никога. Е, сега отиваме на някакво много забавно място, нали? Не знам. Искаш ли с мотори на планината? Имаш ли мотор? Не. Не. Еми дай да краднем от някъде 2 мотора. Моля те, отгори, какви са ти слушалките? Да. Кои слушалки? Моите ли? Нямам представа. Вари, може ли да дойда? Стоянчо, ти имаш ли PlayStation 4? Да, естествено. Що му имаш? Влизай, бе. Как? Що питаш даже? Ако искате да направим хеста на Крис. Здрасти, Фрилей, здрасти, Джастиш, здрасти. Влади, ти имаш мотори, не? Аз... 100 с мотор ли ще изкачваш планината? Може да спучи. Да, особено двамата. Влади? Изкачете чилия планината. Отиваме с рокерски мотор. Виж стойката просто. Това е тотален професионализъм. Това е просто... Тук при нас вали яко сняг направо мъгла. Сериозно ли е, Skymaster Чо? Ей, молиса. Последните подаръци бяха изпратени към... към нашите победители от томбулата. Така че... Дано да дойдат тази година. Да не е до година. Наричай ме П. Добре, ама ти защо се кръстил така? Смисъл, хубаво, имаш някакви наклонности, ама не те ли обижда тази дума? Аз не мога да разбера. Али някакво такова...
Влади? Да? Искаш да направим един хейт за 10 минути. Ама Снежен ли? Еми то последния с банката. Да, той е готов само самия хайст. Да бе, да бе, ясно, ама смисъл сняг ще има ли на него? Сигурно. Сигурно? Не знам. Еми, те да аз последния път забогатях доста с 378 000 долара, ама тия пари никога не са излишни. Дай да се изкачим на планината с рокерския мотор и примерно може да отидем. Окей. Жора, Крис идва? Е, сега чакам. Господи, пи го наричайте. Електричка. Как си го държиш за дупта, той си мисли, че просто сидиш отзад. Не бе, държа си седалката е. Ей, Трезър. А Трокшчо, добър вечер, добър вечер. Което сигурно има поне 50 см снег, продължава да напълно. В Айтос има 50 см снег, маля. Томбата е бъгнала, аз се бях паднал за дрона. Да, Юлианчо. Аве, иска Xbox за Forza Horizon-та е. Иска Xbox, ей. Може, да бе, Стоянчо, може бе, Стоянчо, ти си аз жигър, то твоето име, не знам как се чети да ти кажа. Интересен ник, наистина. Да, ето идва братчети. 4 да джита. Ти сигурно и братчети, Стоянчо, аз сър джир. Да, сега ако дойди джигъра и то ще стане направо, тъй хората не могат да ми разберат кой искам да кажа от половината работи. Печел слънце в Монтана. Изпаднахме. Тъй ли? А. А чакай, какво стана? Аз що се телепортирам така изведнъж? Постоянно. Купихам PlayStation 4 и съм супер хай. Браво, Justice, да ти е честит. Здрасти, Милинче, добър вечер. А, играх някакви на CS. И сестра ми ме дърпаше и познай ко стана. Ай, ко стана убихата. Джигър ми викаш, джигър. Той е агър, гър. 4DDDGD. Да, е, Трезърчо, гледай. Чак, как ги измислят тия с никой? Аз направо не знам. Аз да ударя случайно клавиатурата няма да стана толкова сложно. Джеско. Пак ли ти? Що бе, къде се виждал Милинчето е? Ще изкачим. Не знам, а твоя потник много ме радва. И виж как се е дигнал от вятъра. Той работи като снегорин от въздуха, който бере, виж как почна. Ама той потникът се. Виж как се е вдървил бе. Той изобщо не са хоца. Виждаш ли? Да, не са вей, той направо вече край, той чукан. Той спотник твой е. Стигнаме до Surrender. Ако ми видиш какви са ми патачетата, си ти харесат. Ти вземаш безплатно нашите продукти, нали? Какво съм си вземал безплатно нашите продукти? Как безплатно бе, Макси? Къде сте бе, Мишо? Кои имаш предвид, Макси? Кои продукти? Чашите и ниски, такива ли? Как ще са безплатни, пич? В какъв свят живееш? Всичко сме го купували. И продължаваме да купуваме и да инвестираме. Нищо безплатно до тук няма. Нямаме спонсори, официално. Потника е изпотен и после замръзнал. Да, точно! Играя, да, бе, Трезърчо. Мале, утре съм в България, в момента съм във въздуха, наемника. Е, как пишеш, бе, наемник? Чак пак такъв интернет и стрим да ти върви, не знам. Играй на first person. Тук няма ли? Ема на first person. Не, беге генгстър. Усети ли са коста, ама? Изпадна ли? Какъв свят живееш. Здрасти, хора! Здрасти, Ели. Влади, Мишока ти праща поздрави. Ай, Милинче, добре.
Да знаеш, че баран мишока. Този ник си го ползвам от далечната 2012 година. Ники, супер. Този чукан, този потник, здървен. Митов, здрасти. Да, говоря, когато ти правите, т.е. модел, нещо такова, ги правим модел. Макс е нищо безплатно няма, пич. Всичкото си го купуваме, няма как. Иска ми се да е безплатно, ама... Ако имаш идея как да е безплатно, много ще бъда благодарен. Аз до сега не съм намерил такъв вариант. Ти носиш ли мъжки клинове, защото аз да звучи смешно, много топли. Е, ако и много студено сега, зависи, нали, под дънките. Митов, благодаря ти много. Откъде да си купя ваши продукти, Цеци Про, можеш да посетиш. Между другото, имаме добавени много нови продукти, оригинални ключодържатели на различни игри, така наречените гейминг ключодържатели. А може да влезете в kotiproject.bg и да ги погледнете. Тука не е! Умряхме! Ние не сме. Ей се, Вали, чакай, че ни затанахме. Wi-Fi просто... Не за Wi-Fi, а наемни като принцип в самолета, чак такива мегабити не можеш да имаш. Това ще играеш CSGO, а и между другото... Здрасти, Никола 99, здрасти! 69 вилъра, Ярославчо. Ела, чити чата, милинче. Здрасти, или оздравяли вече, вари в гората с мотора. AMD процесор с джубоите и затова е попотник. Брайан вика, че имаш AMD процесори в джоба. Да, той ври му кръвта на него. Ко стана? Щуп микрофона. Купих членство, PlayStation Store, членство си купих, какво значи той бе бълг... смисъл месечно там. Там мимито сме близо до пустиняците от Мездра, казва Трейзър, чуй с Мей. Ари, колко мъга бита ти е нета, Максе? Аби, и аз не знам да ти кажа. То какво, колко се води, пък колко е реално, съвсем различни работи, нали знаеш? Нещо средно. А? Ко? Изключихме. Давай, сто с рокерски това. Митов, благодаря ти за хоста. Добре, от очакването. Къде отиват те, вари? Каква порода си? Цеци? Порода, чита, кита, шиба, ино. Вари в Сливен, има ли сняг? Еми, намира се. Уш. Беге генгстър, благодаря ти на тебе за хоста. Ари, някога имал ли си док-так? Док-так. И страхотно приземяване. Имаш ли парашют? Имам, мисля, че си взех преди малко. Айде да скочим. Ще разбереме дали имам парашют, я. Кво? Ще разбереме дали имам парашют. Ако нямаш предимството и че ще слежиш по-бързо от мене. Идваш ли? Че аз се хлъзгам. Ма ти скочи ли? Имаш ли? Нямам парашют, не. Виждам те! Търкаляш се! Ти разви светлинна скорост, човек! Ти слези... Не като чувал с картофи, направо слези като реактивен двигател, бе, човек! Аз не мога... Ще спавам до долу, па! Ма, е това видяхте ли, бе! Порадната нити ли беше Акита Ино? Означава да ти хостват стрима. Ами минава през техния канал, но по принцип то се осмисля, ако има канал, нали, като цяло. Влади, втори урис като този няма. Браво, ние там Влади е много бърз, след като може да стримва на други планети от космоса на Man's Sky. Точно, Никола, страхотно се изказа, Никола. Криси в нашата сесия.
Рано си ще гледам стрима пак. Как има за Steam, не питай. Наемника направо. Хамстерчето стример 69. Хамстерчето стример 69. Еми добре, хамстерчето, благодаря ти. Мегабита. Това е като госпожа, колко инча ви е камерата. Влади, здрасти, скелетчо. Добре. Да. Вземи кола за 40, вземи 40. Да бе, ама взех си това, си руйнера, не мога да взема друг. Колко красиво призмяване. Ама ти скочи ли, бе? Имаш ли? Скочи ли имаш? Да, е, той скочи, тогава аз провери дали има. Пробът е самоед. Нямал съм бе блякче, нямал съм такос. Ама е, виж сега, мога да си закача такос на CSGO-то. Прекрасен Windows 10, много обичам бъговете. Що е? Баби, къде си да? Аз съм на една фабрика отгоре на покривите. О! О, колко красиво паднах! Ние това добре, че го записваме. Страхотно, страхотно. Не, невероятно беше. О! Върху това бетонното. Да, пристигнах. Кой е Жорко? Аз в разговора. Чакай. Що се треса, бе? Защото беше за приятели. Някой ме обеси ли? Знаеш ти, никой карате ме да взе прекрасена Костурпаша. Костурпаша. Е, ти имаш кола за 5 милиона ли? Браво, браво. О, ели изкарам и ангелите, бе. Не че имам ангели, ама горе-долу кой има вътре, о кучето ясно знам. А, имаме изненада имаме. Което няма да ви кажа квай. Чакай, ти нямаш микрофон, още даже не знаят какво ще стане. Още даже не знаят, че имам микрофон. Имам ли вече? Имаш? Добре. Това е Ели, която ще я чувате. Дойдох да чета коментари, че Влади нещо не насмага тук. Аз го казвам за хората в аудиото. Здрасти на всички. Как сте с настроението новогодишното? Ще пречакваме ли нова година? Какво падане, каква грация, колко елегантно падане. Нали? Гърче, да. Ами ако искате да правим нещо там, някакви състезания. Ти... Погърчвай. Кой ще се гърчи повече? Хейстуй. Падна просто като по учебник и как колабираш на земята. Новия филм Фабрика за сладки. Не. Какво е ти? Наед си за новия филм. Здрасти хора, здрасти на всички, Жожо. Николетка, здрасти, не съм те виждала от сума ти време. Трити нулички. Начита, здрасти, как сте? Джастейши, здрасти на тебе. И аз съм болен, ти казвам здрасти на тебе, Влади. Здрасти. Какво е той? Слушаш цигански неволи ли? Къде бе Електра? Къде ги намерите цигански неволи? Аз я чакам в храста. Кое бе? Кое причакваш? А, новата година в храста. В гръб, така ли? Израелчо, здрасти и на тебе. Или върнах се. Айде сега да броим, докато дойде новата година. Ей, чакай. Утре ще броим. Нарано и още. Максито иска хейс. Ма чай, ще пропуснем хубавия сняг, ви човек. Ма, ние то може има би ли в на хейста. Сняг? Сигурно в хейста ще има сняг. Геш, здрасти. Може. 10-20 минути. Ами той май не... Аз затова дойдох, бе. Аз съм болен, защото нищо не насмагам. Ими, пропуснал съм. Влади? Да. 69 метра и половина. Скаймастер, че изкачвах етажа на къща, бе. Изчакай. Я пак? Да знаеш, че като почнем да правим хейста, ще го слушаш, що е Жорко, що знае глючовите тия неща и ще го направим по-бързо. Ей, даде, как I love там... Крип, здрасти. Дет мълчим накрая и... Жожо, благодаря, добре. Да. Еса, Крис, аре по Пумбичка, го здрасти на тебе. Ми аз чакам да се наговорите там. Пусни го, брат. А, то ние сме на стриме, по принцип не мога се наговорим, така че... Или не е добре да изкарваш това, което е в кучето, каквото и да е, нали? Аз така мисля. Доста те слушат около 50-60. Ама това е песен, бе. Така ли е, Електрама, някой нова чалгица, ако е, виж, не ги назнайвам. Влади, мразя играта, Дота. И хубаво, Ники. Аз па нямам никакви наблюдения от нея. Пускай.
А, за, във връзка с ключодържателите ли? Еми, ние сме длъжни да имаме някакви ключодържатели. Е, сигурно има фенови на тая игра. Между другото, аз го избрах по красота, защото ми се стори много красив в черно и червено. Да, дотата е моя заслуга, защото не знаех. Ама всички други съм ги избирала пак аз. Абе, това ме изкефи. FIFA мания макани. Падаш като пиян гълъб и после умираш от бухалка. Пиян гълъб, не ги намираш тия ветра и зърча. Пиян гълъб. Да. Има по нова година случаи. Е по Коледа, да, има. Добре. Ревиве, здрасти, много се радвам да те видя. Здрасти, Ревиве, ти от мене. Правописна грешка в сайта ли и не съм писала, зато има правописни грешки. Браво, Ревиве. Ще трябва да ни я прати. Пратия на шепот да не се излагаме. Пратия на шепот и ще я коригираме. Аз не съм нормално, ги видял. Нормално, ние не сме учители по български език. Защо тази вечер не бъдете само... Какво е той? Форум да се наслади... Какво? Фри... Ферво... Не мога го прочета това. Фри... Какво е това, бе? Не мога го прочета. Или не ме лъжи, звучеше все едно слезала по стълбите, а не обратно. Ходих от третия до първия да взема сок и после се качих на втория. Скай Мастер Чо. Скоров, защото много ми е интересно как ще миним хейста на сняг. Не е лесно, да. Няма начин да надебелееш, ако катери стълби нагоре, надолу по 30 пъти на ден. Так, ей, Електра, не знам тая песен, признавам си. Бабито казва, Влади, аз си купих PS Plus-а от PS Store за една година и сега нямам. Нямаш вече, мина ти годината, не? Може да съм хакер, не е проблем, мога да се справим. Цици, не знаем дали има сняг в лоджо да е за ние. Мога си държа хикса в колата после, знам го и той. Окей, вирус, значи ще имаш със сигурност тениска тогава. Желаната тениска. Нямаш Дискорд? И аз се надявам да има сняг на хейста. Предполагам, според мен трябва да има. Избрахте ли нашите дрехи да са от уния специалните? Много сте специални, те как гледам. Като за погребения сте с костюми. Каква ще ви мисията? Бягане с ковчег? Ви армор нямате ли? Що се смеят, бе? I'm ready. Там при дрона... Какво? Там при дрона вместо запише за... Ами, възможно е, възможно е. Ревиве, че го погледнем. Марто, чакай, новата година още не е дошла. Старата в момента си убира крушите, а чак до година ще не честитиш. Годината ще свършта или иначе. Или прочети го все едно си Хитлер. Да, Юлянчо, трябват ни пари, Юлянчо, то тъй много лесно, нали, отстранява, трябват ни пари. Ели, четеш много добре от името на някой друг. Можеш Влади, и по-зле. Благодаря, Sky Master, чо. Мога ли да играя с вас, защото съм с кракната версия на GTA 5? Ама това ни играем на PlayStation, аз не знам кракнати версии има ли на него. Нямам представа. Не можеш да играеш кракнати, даже не ме интересува дали можеш. Или успях да ви накарам да запомните. Кое да запомни, бе? А, за тениската ли, бе? Че аз да помня и без да го повтаряш, бе. Безплатно да е, никой не заслужи такова глупост. Как си, Владите, питат? Благодаря, много добре. Мисията на Влади, синхронно плуване, трейзърчо, ама на сухо. Нали? Абе. И в костюм. Ели, Влади са най-добрите, благодарим те. Не играх идвам, само 3 дена, а го купих за една година и сега ми пише само, че съм дал 10 лева, а то е 10 лева на месец. Виж, Бобито пиши ги на шепот тия неща, Влади ще ги обясни, да, защото сега, по време докато, на стрим... особено като правят и такъв един хейст в момента, особено не ги знам кой. Особено замръзен хейст. Не, то пък един хейст, той не е ли у нас банка, де всеки път си една и също ограбва ти, бе? Ма е същата банка, то на тези ним ли писна, аз ако бях... А, ти е богат. Щях да смена охраната 300 пъти до сега. Ти е богат. Да, Максито, утре след 12 в полунощ, тогава. Да. Ти си? Кой това? Лайн Клевър има рожден ден. Да. Така ли? И ми поздрави. Поздрави от нас. Възможно е Влянчо, не знам. Влади е много строг. Знам, аз стрелям по люлеите. Благодарим те, Ревивете, на тебе честата Коледа. Ели, прочети това като мазен циганин. Батко, много хубава дрифт кола. Тя дига 300 и спира 400, Марто.
Ели, видяхте ли Шиба Ино котката? Не, аз лично не съм видяла, нямах време. Да, точно в костюм и рефера ще е шарена гъска в костюм. Нали? Еми те с такива костюми къде отиват, погледни ги. Този така мисия, де че бягаш и се стреляш, ти по-удобен един ханцунг да се турниш. И официален обаче, от официалните анцузи. И за да може да ти по-удобничко сега в този тесния костюм, къде се отишла. В момента гледате танца на полулея. От 15 часа след обед си в самолета. И до сега ли бе, човек? Ти си колко пъти обикаляш земното кълбо, бе? То от Париж до тук би трябвало да е няколко часа. Щом до Лондон, моята дружка ходи за два. Наемник, Не, моята приятелка ходи до Лондон по няколко пъти и ходи за два часа, два часа и половина. А Лондон глупости, е по-далече. Да, Париж е по-наблизо. Ти не знам, ти трябва да си в някакъв самолет, където не лети на гуми. Не, пътнически, такъв, в смисъл бавен, като бавните влакове. Не знам. Значи от 15 часа до сега би трябвало да обиколиш много. До Австралия, може би, не знам. Погледна в календара. Жожо, и кой видя в календара, бе? Че утре идва новата година, бе? За толкова ще измениш поне 6-7 хиляди километра ще измениш. Да, те са дори с прикачване, с всичкото. Наемник, в смисъл, не, то до Париж няма прикачване, защото е наблизо. Те на дългите полети, над 8 часа вече имаш някакви прикачвания. Ако си с автобус е друго. Да, виж с автобус наистина. Там е 3 дена, примерно. Я питай, Влади, защо не еде котките, примерно бухтата. Някой ще убива ли уния с горе, де че излизат? А Максито, аз съм гледала и кучи и котка и не се ядяха, бе. Една немска овчарка и една ангорска котка. И много готино си играеха даже. Той като е оближе, той беше кучето. И тя после 2 часа имаше къпане, защото нямаше щения да яде. Влади, утре ще бъдете ли на линия в 12 часа вечерта? И ти пък то тогава дали ще има интернет изобщо? То ще е изпушенията най-вероятно. Абсолютно. Толкова грациозен танц, разплаках се. нали, Райан, този коментар ми хареса. Професионален стрелец на лампи, нали? в кристален магазин. Да, да. За абажури магазин. Ама ви, нали знаете, що го правя? Защото те трябва там да сидят долу да се молят на такова. Юлианчо, знаем, че утре идва новата година. Ти няма да издържиш до тогава, до новата година, нали? Мименце, благодарим ти, Мименце! Благодарим ти много! Весели празници и дано дядо Коледа ти донеса огромни подаръци, които си пожелава. А новата година много здрави, щастие и любов ти пожелавам, Мименце. Благодарим ти. Аз така и не разбрах кой ми го изпрати. Кое да си ти ми пратили, да скажа, мастерчо? Ние не сме пращали, днеска пратихме, ама утре ще дойде. Да? Сега ла, тук и ни излизаме навънка, само Жоро излиза и след малко ще ходим. Да, излизаш един път. Да. После ще изляза колко да покажи там пак. Бат Герги, утре ще честите да, новата да, година. Да, точно. На колко се чувствам? На 6,5 годинки. Има сняг на хейста! Yes. Що за език? Или... Кой ще си похапне малък банан, Кирлин. Аз ще ям малък банан. Какво? На руски ти говорят, бе. Къде го видя това? Чакай, не знам. Кейри, Шам. Не съм стигнал до там. А, не си. Да. Что за език? Ето български език. Кейри, Шам. Не идва от утре, бе, или след... Какойто е след 0-0 на 31-ви. Да, бе. Утре в полунож, бе. Така и не е щупита лампа. Те са чугунени, да. Ама изглеждат като кристал. Молят се на духа в лампата, нали? Изгледахте ли? Ти е чисто ли навънка? На Влади, като не, на поп, да, но патроните ти бяха 9 да, и 800-ка да, започна. Изписам ми фаул да гетвей и аз влизам вътре. По време на полета ставаха мизери. А! Янаки, благодарим Янаки, ти! Янаки, благодарим ти много за донейшена. Ти донейтваш през PayPal, благодарим ти много. Много ти благодарим, изненада беше за мен. Мерси. Днеска... Пратих ти, ама кой го прати? Ами... Ей, тайна майна, като го получиш и Sky Master, че моля те, снимай го преди да го разопаковаш и като го разопаковаш, пак го снимай, моля те. Се надявам да ти харесам. Ели, ти излезеш на 15, благодарим ти. Sky Master, че при нас системата е малко по-сложна и по-сериозна. Не питай. Така че да. Абе, важното и че ще пристигне утре да, пред тебе, да. Живот и здраве и дано куриерите си свършат работата, не е чак толкова много сняг. Се надявам да работят.
Утре ще си говорим ли, та питам. Излязохме, да, ще говорим утре как. Милинче, специално с тебе, Влади, утре ще говори. Дали Влади ще гърми пиратки на Нова година? Ами той май по-скоро аз ги гърме тия работи, отколкото Влади. Не, ми хареса тия. Като бях малка, правих и димки и такива неща, докато той не. Влади, кой ще целуниш, когато годишната вечер удари 24 часа? А, сега мистерия. И що пак трябва да целувам някой? Чугунени лампи с прилика на диаманти. Да, Трейзърчо, точно маскирали са ги като диаманти тия с чугуни, бе. Ами, Юлианчо, не точно, защото и през PayPal има такси. Особено таксите са на малките суми са пак колкото при семейството. Максито казва, чашата ми беше много хубава опакована като подаръче. Знам, Макса, и много се радвам, че се я харесваш. И аз искам да си купя такава лампа, тя явно от стомана, да. То скак дойде при нас и идва човек. Ами, ревивет, виж в сайта колко струба CSGO ключодържателя, нямам представа. Кой умря, бе? Как умря някой? Гличнах, направих един глич. Един вид? Добре. Да. Благодарим на всичките 67, които нагледат. Влади го и страх да гърми. Благодарим ти, Янаки, още веднъж. Благодарим ти, пич. Какво? Влади ще целуни Снежанка. Да, виж, може, ако изляза нещо за навън към... Скай Мастер, чук, ви ги говориш, бе. Я налични го напиша той. Сега, думайка си къща ще ходим. До накрит. Янаки, благодарим, да, и аз го прочитам това сега. Знаете ли, че за прасетата е невъзможно да погледна... Да. Да, той го научих от вас. Да. Спиш в хола ли? Нали беше в багажника на колата, ебат Герги, или то сега за студя? Скай Мастърчука, кой казал? Кво е казал? Как е лампа? Идвам. На руски, може би лампочка. Що с моторио, нямате ли курма? Един час 30 минути ми закъсня полета. Това никога не съм го правил така. А, ясно, наемника. Защото би трябвало да се пристигна с 2-3 часа. Остана тук е. Еми то може би, защото има и сняг и такива неща. Минах през някакъв човек и мотор. Споко ще дойдеш наблизо съм. Радослав, добър вечер. Що не си вземем за GTA за компютър ли? Защото се управлява по-лесно с джойстик. Ми, поне за мен е по-лесно принцип, с джойстик. Като имаш, чакай, насам ли бе? Да, точно от Razer, че един вид с точното имах преди ти аз. Дървото, бившата булка, бат Герги. Добре, лайде ще целуни женската котка. Чакай, на къде отиваш там ме? Ударих си голата в клавиатурата, почти се получи. Жорко, следвам те. Какво правиш тук, бе? Спиш върху печката. Тук ти сигурно акумулираш тъпи. Чакай. Жорко, какво да прави? Кей, Ришан, благодарим ти. Аз ще налимаме бутилката от шампанското, окей? Жоре, бързо в колата, Влизай да караш. Знаете ли, че вълно е много трудно куче за трениране? Възможно... Не мога! Отключете колата! Отключете колата! Бързо! Млъкам, да може Влади да се изнесат по терлице. Възможно е да е трудно за тренирани кучи, защото колкото по-чиста порода е, толкова по-трудно се възпитава. Имах познат в София, който работеше точно това, възпитаваше кучета. Имаше 4-5 кучета на уроци в тях всеки ден, всякакви породи. И му бяха довели един мъжки далматинец, не спасявам случай, чиста порода, бащата, майката, медалисти. И го бяха довели да го учи като пишка, понеже и мъжки, да си вдига крака, защото клякаше. И ми беше много смешно как ще го научи да си вдига крака, нали? Но Криетердо, здрасти. Здрасти, Криетердо, приятелю, много се радвам да те видя. Киберит не е българска дума. Да, има много небългарски думи, Юлиан. Шоколад е арабска дума, домат е арабска дума. В български език има то, много принцип, думи, няма нито една българска които дори дума, не подозирате, да че не са с български происход. Нито една българска дума няма. Всичкото е или нещо там, какво беше умал на други език. Но от много, от гръцки имаме много всичките науки, от арабски даже има. Мименце, благодарим ти за съпче! За съпче, благодарим ти много, Мими. Ще има ли момент, в който трябва да ми
развали ти якия кеф. А, чакай бе, какво? А, тото и за Юлиан. Ей, хора, нали няма се карти бажнеска? Ами, що си на 18 години според традициите трябва да целуниш някой на нова година? Той не, тази традиция съм я пропуснала, аз май не съм по традициите много. Християн, добър вечер! Гледайте се лош док 2, ми ще видим. Ели, не се вдига. Чакай, хейст по време на сняг е нещо уникално. А, Милинче, това кученце беше на около 2 годинки. Да, той човека обучава кучета и знае, че след половин година до една трябва да почне да го вдига. А това беше около 2 годишен. Абе, той го обяви за най-тежкия случай в кариерата си на обучаване на кучета. И така. Колкото по-често кръвно е, толкова по-малък подбор на гени има и затова шанса да е по-труден за възпитаване е много по-голям. Джоре, майче, за сега. Наемника, значи ти много често породи стохъскито. Мими и но... Какви са тези думи, Скаймат? Мими, но 2-2 се сабскрайбна. Скаймат срещу много хубаво казвам. Написал си го много интересно. Влади, свината е най-хубавото животно. Хъл за щетината и за четка сланина и месото и за пържола и името и за обеда. Или аз мога да руски, какойто им. Здрасти, запознаю. Карак, каквойто и камюню. Ей, не мога, не мога. Влади, ко ти стае? Скорбут лик. Ко само си мърдаш главата? Трейзър скорбут, нали знаеш, че е болест? И то по моряците такива, дето са нямали някакво нещо. В смисъл, когато си много дълго време на кораб и ти липсваш нещо, се забрави вече какво беше, фаща скорбут. Ревивет, благодарим ти, Ревивет. Благодаря ти и аз, пич. Весели празници ти желаем. Много се радвам, че отново си с нас. А, стоя сняг, GTA-ката ми прилича повече на GTA 4, отколкото на GTA 5. Е, никога да про така, обаче, къде ще... Тоест е по-хубава. Къде ще видиш ти, мадаме Побански на сняг, а? Къде? Освен тука. Ако се удавим, ще умрем. 10, каквото и чрез картата на Руслав. А, добре, Електра, ще го имаме предвид. Не се панирай като мен. Я ще имам суджук след малко, бон апети. Влади, на нова година целуни Ели по буската. Окей, Милинче, чао, бал на всички. Окей, Марто, весело пречакване на новата година утре. Браво, наемника. Уау, каквото и има една Марто, лента чао. До настройките долу в чата. А, той не го знам. А, ние с коробата ще да скочим от върха. Да, А, добре, добре. Креатирто така е, на мода са някакви вируси, грипови и чудеса, но с всякакви видови химики се измахват. И много джинджифил. Професионални салта правиш. Ама тук ти не караш, не? Не, аз се возя и натискам хикса. А за какво го натискаш хикса? За разкош? Ими... Какво изпускаш? Ами... Изпускаш един банков обир на четирима погребални агента. Добър вечер на всички, ние сме от Viva.com и искаме да ви спонсорираме. Добре, благодарим ти, Viva.com TV. Еми, Влади, ти много караш... ще ни спонсорирате, ако си оправите интернета. И да могат хората да си го гледат стрима. Ако ти кара с приколата, не кара той. Наздраве от мен, нищо, че съм на чай. Наздраве, наздраве, Янаки. Янаки, аз пък съм на сокча. Леле, Ели, как го изпъна това? Домашни любимци си имала и Влади потом. Край. Много различни, кучета, котки. А, заек за малко, за седмица, таралеж за две седмици само, мини мишки панда, хамстери два броя, риби до охлюви водни, защото покрай рибите, водна костенурка да имахме и въобще всякакви видови добитъци. Ели, много добре. И всичкото струва 50 стинки. Кое струва 50 стинки? Всичките тези животни. Да, бе, да. И какви? Айде сега. Всичките са бяха мастия, айде сега. Трябват пари за пустите. Папагал мастия, виждал ли се? Ще хвана новата година за... И Милинче ти пък. Аз пък съм от близо и сега съм близо до вас, не добре. Ами в реалния свят съм виждал мацки с бански, които колят вали сняг,
мои приятели винаги се опитва да ги сваля. Иха, как с снежни топки. Здрасти, днес ми е ужасен ден, имам ужасна болка в главата и аз така бях, Криси. Точно това ми беше и с Coldrex Max Grip поправихме нещата. Оплачете се на нашия отдел. Панда не сме, а мини мишки панда трейзър. Мини мишки панда се наричат, защото са така на цвят. Като си купиш две, след месец стават 26. Купуваш си две и започва едно размножаване, какво ти кажа. Накрая ги подарих на един магазин за домашни любимци, защото беше невъзможно. Просто купуваш аквариум след аквариум и беше кошмар. Всички ти ли ги уби? Кои бе? Домашните любимци? Не, изчакахме ги да умрат в старост. Трябва да мълчим. Не. Защото преди като правиха хейсти, празиха тишина. Аллах Ахбар! Отивам да си взема лечебна баня, после ще дойда. Окей, креатер, ние сме тука. Дано бързо ти минем. Ще има ли драйв клуб? По-скоро не днес. След малко ще дойда аз. А ти глична ли го? Влади, ще уреда много як с костур. Целува се супер, ама моята или няма пипаш, ясно ли? Трейзър, чао. Наистина ли сте ни? А, да. Мишока, здрасти на тебе! Пропуска ти ми писаното на Бут. Да бъдат, напиши го пак, извиняй, не е нарочно. Понякога мъквам, когато Влади ги прави Булт там. Булт снайпер, чуа, да, чуа, напиши го пак, бе. Напиши Ивайла, пак. Благодарим ти, Ивайла. Ивайла, благодаря ти аз. Учебната, вана, баня, после ждое пак, окей, критердо. Майка ми ми купи кола, да се разбира, Кока-кола. Не кола. Прибира се вкъщи и брат ми я донеси и после се чуди защо колата ми е станала на сокче. Викаш мистерията разгадана. Доколко ще е стрима? Денис ми ще видим. Ще видим. Рано и да се каже. Добър вечер, Ивайла. Тихо. Или не, той има опит с храстите. Влади, яки слушалки на кучето предполагам. А даш, добър вечер. И виж сега как ти замина. Значи, каквото виждате ви на стрима, това виждам аз. Точно на Boot Sniper беше избутан коментара много нагоре. Една случка, която се стои. Старай, Boot Sniper, чо? Fire Toxic. Който се казва Владимир, владее мира, така че ти не би трябвало да се ядосаш. Малка ще, като един българин го попитал как си бедняк и циганин му казал, нали българите и циганите са равни, след това българина го приби отбой и го напсува. Аха. Влади вече е спонсор с Vilacom. Влади, слушай си репликата. Използвайте код Влади за най-глупавия нет българския Vilacom. Кво? Не изди слабе, не мога да го намеря. Така... и всички го търсят. Сигурно палката... се е скрил. Добър вечер, Даши, добър вечер, Ели, да сте живи и здрави, много късмет, всичко, което искате да се сбъдне, честит нов стол, благодаря ти, Виц, каква е разликата между титирити и пейка, че титирити не може да издържи цяло семейство, да, точно. Не седим приятел от целена момиче, снежна топка по главата и си мислеше, че не го виждаше, беше много неловко. О, благодаря. Той е свалял, значи. Хубав дял сте дали. Благодаря ти, Мишока. Или най-сетнято чуя, писна ми да слушам това куче. И, Мишок. Палката 5, благодарим ти. Това е Стоянчо. Сърджиджиджа е Стоянчо, да знаеш. Ай, добре, ще му викам Стоянчо. Той си получил участието, всичко наред. Сотето едно, благодарим ти. Сотето, да. Сотето, извинявам се. Благодарим ти. Как? Какво, къде е Издислав Милинче? Ми всички го търсят, бе, сигурно се е скрил някъде, бе. Намериха го по новините ми, не ми се вярва, бе. Трезърчо, кой искаш за слушалките ми? Дебели като крави ли? Това не са слушалки, това е стойка за микрофона общо взето, просто във формата на слушалки. Ревят, не знам, кой ще я бара. Най-якото слагане на слушалки на бузите и дори и на крака няма го... Да какво? То скастриран до половината, я бързо издай тайната, че нямаш крака. Ми нямам. Така е, Трейзърчо. Само ето. Ти си е разкрил тайната, в момента Влади ми смали коментарите. Бос, благодарим ти. Бос, и аз съм бос.
Лайди увеличи коментарите, че избягат. Изли своя зил на Фики краката и избягал надалече, Фики останал без крака и затова седи на стол в гората и се подпира на микрофоня. Много ти хубав пловера да е цветя, супер е. Някаква игра за PS4 без Watch Dogs, ами GTA 5, можем да ти предложим. 76 човека, о, благодарим ви на абсолютно всичките. Оправихте ми деня, благодарим ти. Им беше лошо, ами по принцип такъв е сезона, бе, да от всички го минаваме това. Юлиан пита, Влади, девствен ли? Питам, защото всеки друг ютубър не си призна. Така ли? Супер, пичо, много благодаря. Това беше коментара по въпросите. Днеска свалих Майя една. С куршум в CS. Помбичка, браво. Намерили Изяслав в Гърция. Юги, ох, България, благодарим ти. Юги, о, би трябвало да се прочете най-вероятно, не знам. А, не успе краката. Какво? Влади, не съм ти виждал отдавна. Айди, покажи се пак, нали? Ще пусна... Ааа, стига. Никима казва, че за нова година с гаджето ще има игра в леглото. Ще ясно. Пусна... На какво? Но не са сърди човече ли ще играете? Шегувам се. И браво, браво. Много хубави зарички правиш. Я стреля по някой моеш, по някой случайен гражданин тъй. Много яко. Маши гръмне ли? Те май ти подаряват тук тези гранати, нали? Ай сега малко лъж дох, чакай, чакай. Влади, взех ти парите, дам, Жожо. Прочети това като циганин. Здрасти, батко, виж ми новата дрифтаджийска кола и май съм десен. Окей, Максито. Изяслав е на стоп, защото няма крака. Донейтите му... Какво? Донейтите му... Ко прави ми? Донейтите му инвалидна количка. Кво ще прави, Жоре? Искате ли някой съм срещи да направим? А, искам някакво състезание, дето има сняг. Ходи да целиш хората с нежни топки. Не знам. Това не се знае в кое състезание ще има сняг. То с как ме убие? Интересно, как чуваш като слушалките на сетиновщите? Да, по-обикновено да видим. А, и ти ли си, Адашка? Ахе, чудесно съм аз. Знаеш каква игра, шегувах се, Никима. Айди, после ще разправиш. Здрасти, Коти! Здрасти, Даркинг! Айди, казвай им, ко правиш лятото, как се прицелува, какво? Придвижва се, език ли? Що ме блъскаш, бе? Ей, наемника, спокойно! Хора, Влади е брат на Фики, двамат са без крака. Боби Прото, ние няма споко, не си много закъснявай, старвай един хейст тук. Хейст, Влади, не дей си показва лицето, за да може всеки да си представя по свой перфектен начин, ти предлага Вирус. Снега е любов, снега е живот. Воу, добълът снайпер, аз като го вида и се втърсвам, аз съм планирана за Африка. Нещо, като вида с някакъв мафаща Белата смърт, само от гледката. Вали, ти си като тия терористи, дет се самоубиват, обаче ти се меткаш пред колите. Мяка ми каза, не ме. Винаги съм искал да изкоча от 100 км в час, их. Мълчанието е съгласие. Сори, че не съм мигла отдавна, споко ние сме тука. Ами Цеци, то кучето чува 14 пъти по-силно от нас. А, дойде някакъв човек, бе. А, Влади? Дай, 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 коли! Влади, Влади, цели снежни топки, бе! Пише ти Жожо. А, Никима, не можем да пускаме песни, съжалявам. За сега все още не сме го измислили как да стане. Може, но песни, които на нас не харесват. Защото вашите песни не ми харесват, честно казвам. Хора, вие сте ретардни, аз съм ги виждал. Милинче, честита нова година, до година пак! Милинче, много ти благодаря! Благодаря ти за донейшена, Милинч. Живичка и здравичка и ти. Сега не ми пита, десна ли си ни? Кекс правила ли си ни? Как се казваш? Ни. Бяла африканка. Пичо, я пращай ти покана, приемам. На велик ден. Сух костур на велик ден. Той звучи интересно. Айде, не става сега. Какво правиш? Продава си коли там. Казва ти, че Влади много красив. Влади става новогодишно чудо, сега гледат над 80 човека стримът ти. Никуда права, благодарим ти. Особено момичетата си го представят в леглото. Еми, точно като за последно. Става за заместник на Джеймс Бонд.
Джейсън Стейтънс да се изяде пред каскадите на Влади, нали? Много хубави коментари правят. Даркинг, благодарим ти, Даркинг. Пернишки пубер се прибира от дискотека, майка му го питае, как мина? Ми нормално. Аз телефона така и така щях да го сменям, а тези два зъба не ги ползвах много. Стоянчо, нямам представа дали вали все още, защото ние... В момента имаме пуснати штори, няма как да видя и аз. Да, тук въобще сме изолирани от света. Супичка маги в чашка на Коти, браво Максето, бон апети. Влади, от какво играеш от PlayStation 4 и Pro? Да. Влади, яка е, пращам я, окей. Пусни малко трапче, разбира се, ако кучето още диджей на концерта. Пумба ми, ще им пляскат ушите на хората, значи представи си Влади, мене, хората с които говори там в играта и трапчето и просто наистина ще ви трябва слухови апарати на всички. Да. Така че няма нужда да сега музичка. То няма свободен тон. Въобще. Или аз съм напивал чайка с ракия, без да искам, мислех, че е вода. Ай, стига, и тя като е куса, не са ли отказа да я пи? Благодарим ти. Благодарим ти за хоста. Анджелина Джули, Боб да еде пред кръстата. О, Трейзърчо, благодаря ти. Представим, че пак му като какво кактус. И жените едва с него. Що бе? Мале, ама нещо не те разбрах. Ако станат какво? И там като се избутат горе, не мога ги виждам. Благодарим ти за стрима. За хоста. Опитвам се да чета, да слушам какво се говори. Прати ли си на телефона такова, ще приеми го? Не, никой не ми е пращал. Не знам дали ще можем да пуснем трапчета. Дай пак, ние наистина. Дай пак. За окото това където. Йо, благодарим ти, Ели. Ако изкараме Влади срещу шампиона, Влади ще го отнесе с колата, нали? Казва се Владимир там. Изпи цял леген, цял леген ракия, откъде е взето толкова с много, бе? Той са един леген с 10-12 литра. Професора 15, благодарим ти! Благодарим ти! Мале, ама то станаха 10 човека, Влади, направи нещо, ако станат 100 човека на стрима. Какво да правя, бе? Че ни, нали правим, бе, Нико? Ще прави кучето, ще твърква, нали? Мале, по време на полета изпих 10 Red Bull-а и ти за трябва да те вземат болницата сега, бе. 10 Red Bull-а, ти знаеш за какво става дума, бе. Чакам да дойде втори, за да мога да играя. Пумбичка, ти на 2 януари ще можеш, така ли? Ето, Влади, моля, пусни, няма как да стане. Song request в момента не можем... Нямам и как да го направим това. Нямам покана все още, пичуй. Имам от FIFA мания за Secure Surf. Да. Единствено, Руснака, пие водка. Аз мислех, че такова, бе. И се върти, представам с москвич. Кой ще правим? Да, куче турка, нали? Ще мъкнем коли ли? Имаме ли крил? Имахме я да крилава, обаче сега в момента май нямаме вече. Махнахме я крито, защото просто не е актуална вече. Ние днес гледащите май сме пияни. От днеска ли почвате да болете? Да, виж, някой изпил тук 10 Red Bull, другия пои чайки с ракия, въобще така е. Влади, карай с дрифтърската кола. Ма аз не знам къде ми е тя, между другото. Ми така, бро, идеално сме. Идеално. Надяваме се и вие да сте така. Когато Влади заребява мацки и SkyMaster, как успя да пуснеш линк ти без бота да го махне? Да. Те си ти пратили покана за гаража, ел. Мишока, не ти препоръчвам да изпиеш ракията на дядо си, защото утре ще боли глава. Приехе. Затис. Бебешки на шествие, бе. Който и бе. Перото, благодарим ти. Кой има братче? Може и да е сестричка, не съзнам. Кой има братче или сестричка? Бебешко нападение. Аз. Живей, здрава да ти. Тая кола много яка, бе. Събудих с телефон в ръце и снимки на кокошка, как съм заспал, как съм сънувал и пуснал по телефона кокошки. Аре, дайте стън, Трейс. Трейзърчо, помниш ли Штраусите, дете гонеха на съм, бе? Штраус, аз го помня даже.
И яче, като и го изтървах. Аз изпих цял кашон мастика и ти от цял кашон мастика, ма надявам се не наведнъж, защото ако и наведнъж, щяхме да се търсим на друго място. А, тук имаш половин кола. Аз съм с мотора, покани, ма ти казва скелета. Не бе, това е само броня бе, човек. Броня ли? Ай, добре е, добре. Е, разбрахме се ли? Юлянчо, разбрахме. Е, тая синята е много яка. Сигурно и скъпичка е, тъй като гледам. Да, ма те се крадат, те не се купуват. Кой ще стане като настъпят кучето? Не можеш да я караш, така ли? По опашката. И ми ще да, го забелиш. Да, само крадеш. А, виж, задраскали са и фаровете, значи са грешни нещо. Бебешки апокалипсис. Трейзърчо, помниш ли бебешките крачета? В тази връзка. Скелета, къде ти да поканим, бе, пич? Стига риба, Влади. Той не беше, аз Влади. Аз никъде не мога да каня, нищо не мога да правя. Християн, не мога в момента. Аз пък изпих 10 шота поред. И мах се, не те ли боля главата на следващия ден? Или ти днеска ги изпитя с 10 шота? А, добре. А тази кола по нея не може ли да се кара? Стоянчо, не знаем. Нямам представа аз лично. Жоре? Ела, отзад има също още неща. Ела, тук. Я, къде? Ела, тук отзад. Жоре? Трезър казва, че се разбрал с Штрауса да ходи при Путин с випатици и да го оставил. Тогава бил свободен. Ей, ми добре. Бебешки крачета, къде са тези крачета, Юлианчо, ти не го ли помниш? Нова телевизия, хоства, стримани с един гледаш, благодарим ти, нова телевизия. Е, хитро. Тук има окули ли? И след малко ще се появат BBC, CNN. Къде виждат ти коли, бе? Аз изпих 4 Hello и един Red Bull. Стига, бе, хора, ви, какво, от сега няма да спите чак до година, ли? Аз си лягам да спа. Бебешките крачета са ключовият проблем на апокалипсиса. Да, много хитро казвам. Вчера ги пих и нямаш нищо. Искаш ли да караш една кола? Да. Уная Райнера. Райнера? С ракетите. Руйнер се чете. А, дето та изстрелва ли? И та шапка твоя ли би, Влади? Той ти ли си? Приличаш на кексче в главата. Точно кексче. Много добър извор. Харесва ми. Къде да дойда? Ще мога ли Юли Опа. Месец да облика та шапка? И да сваля мадам с ния. Тут към мо се загубиш, бе. Голям хангар. Брайан казва, че изпил 2 литра кола и мисля, че няма да спи следващите 20 години. А ти 2 литра е тъй наведнъж да може да вземиш меч, нали? Той Влади тук е заредил с 4 литра кола само и само да може да вземи меч. Да, сега трябва да ми капачки само да размина, че то толкова кола. Как ще изпия 8 литра кола до утре? Какво направи, Жожо? Аз изпих саните себе си. Някой има ли оная кола с реактивния двигател? Скелета може да го поканите? Не. Знаеш кола готино изстрелва това? Скелечо, идвай в сесията, аз как да те поканя с него, защото нито мога така, нито нищо. Как да... И наемника 25 Red Bull, стига бе, те ще получи сърцепляс и други подробности. Или искам да ти видя косата, коя от всички ти християн, с русата, с червената, с синята или розовата? Не. А, между другото можеш да я видиш наемника в логовите. Влади, искаш ли да караш кола? Да, коя Дига кола? Лайнера? О, да, искам! Трейзърчо, много хубаво звучи, така казвам. Жоре, Влади? Да? Тука. Руйнера. Тумби? А, би трябвало да можеш да играеш. Ти дето летеш ли? Да. С какво? Как го правиш да лети? Ай, на мултивитаминов сок може наистина само ти да си, защото аз съм на кайсиев сок. F3 ли? L3. F3, ако беше казал. Аз безнаказано не знам от кое колко съм пил. Аз литнах, ама какво? Аз съм болен най-вероятно. Виж вода. Много се си пил със сигурност. Ето го! не знаеш какво е станало като са събудите? Ти какво правиш? Лежиш си в кактус. Да, тръгнах да лежа. Много елегантно падна в кактуса.
и сега и в храста. Влади, аз мисля, че се справя по-добре с шофирането на тая кола, знаеш. Ма то много тъй яко е, ти можеш без засилка да го правиш това е. С русата си да бам, аз съм с рус и се обиждам. А, и ти ли си рус? А защо имам квадрат? Мога да стрелям ли? Да, може да. С кво? Благодарим ти, помбичка. Заради лунния директор, лунния директор. Ото много яко е. То това е или много ще го хареса. Или да, има и ракети. Да. Скилята иска да гладнете в нещо се. Скилят чу, аз пич изобщо не разбирам ниткъде и даже неща и да разбирам. Играта, която дава фри ключове. Нито... Добре. Най-много мразя, когато майка ми каже, че няма пари и след 30 минути харчи по 100 лева в магазина. А, виж сега, това изречение нямам пари означава нямам пари за излишни глупости. А пък може сега паржолите, примерно, или еди кое си... За него има, най-вероятно това имат предвид майките обикновено. И на мен, и аз съм го чувала често като малка, като искам нещо си и ми кажа, че нямат. Много готина е колата. Тарик, благодарим ти. Тарик или Тарик, благодарим ти. Програмист, Xbox, ти можеш. Благодарим ти на тебе. Това би трябвало да е скилета, защото той пише Xbox в това. Дволитрова бутилка с кола и... Алекс, повтаряй. Свърши ти колата, ами възможно и като се изтил. Скочи от планината с това. Той се про преди малко не те получи. Абе, най-шко бе. Дай да отидем горе. Кой кара в момента колата? Пропуснах ли там? Как сме те пропуснали, бе? Може да се качим горе на чилиат и да скочим. Може да, ама ако успеем, че много буксува. Нова телевизия. Ама и тя много зле да пуши, да взем, какво да я направим? То няма значение. Ета ще е бъде. Пола за косата. Това гата ще я кара, спокойно. Малко ме боли ръката, но доктора ми каза, че се оправи, разбира се. През чиляче титанично да скочим с парашют с кола, бе. А парашута нали не се затваря след 5 секунди, примерно? Майка ти готви паржоли, Ида, Юлианчо, къде живееш ти? На HBO, аз... какво? Аз не знам за вас, ама аз съм сърдит ли? Помбичка за кое бе? Аз съм сад ли? Защото не може да дойде бе. Помбичка, с теб сме, чакаме да стане четвърта. Смисъл Skymaster, че кое трябваше да прочета? Да стане четвърти. Тази кола не струва пред костуршето. Идва от Поршето. Нали? Искам да се регна, какво? В сайта ви и ми пише какво разрешавате ли? Да, и после ми изчезва и пак ми отива в сайта и не му дава да се регна. Тъмбър, благодарим ти. Босеп, не знам пич какъв е проблема. Някаква актуализиране имаш на имейл и тогава им позволяваше да влязат. Да, нещо трябваше да потвърдят имейл. Ако не си се активирал имейла, не можеш да се логнеш в нашия това, сайт. Мисля, че това ти е това проблем. Това ти е проблем идващ от Twitch, не от нас. Да, ще викме кола. Заради тъпия коректо. Коректо? Пиша кът ПНД. Така е, аз съм болен, аз много се забавлявам с коректото. Розова коса за мъжки род. Ей, колко струваше колата? Юлианчо, без майтап на една... 7 милиона? 5,7. А, 5,7. Е, добре де, то се тя. Юлианчо, без майтап на една позната лятото, реши да се направи ни червени, ярко червени кючери и да си изненада гаджето, което беше в друг град. Съответно, като ги изми първата вечер, станаха розови, защото боята изпада. И отива в другия град недоволна, нали, че няма да изглежда както иска. Ти ли го късаш това? И се оказва, че гаджето и то решило да си бъде с червена косата за изненада. И като се изкъпал, станал розов. И двамата ходиха цяло лято розови, така че възможно е. Той го знае. Тази кола... Дай моля ти се горе да отим, моля те. Хит от среднощен е сдач. За колко взехте колата? 4,7 милиона, ние ми тук приятели на имейл ти. Няма да чета вицови, защото много бързо се избутват нещата. Не бе днес... А да, ще дай по-кратки, по един ред виц. Не играе. И ще си дойда наш... На втори, на втори, ясно. Ти затова си нещастен. Руса коса, къса пола. Какво описваш, Алекс?
57 милиона тая кола? Не бе. 5,7. Някой е забравил запитайката и вижте как се променя смисъла. 57 милиона. Християн, слагай запитайки, де трябва. 57 милиона направо. Кучо... Емил, ти купи ли си Overwatch? Не, в смисъл си продавам пикото си на сезон. Ей, колата гори, бе! Бягай! Ей, тук стана забавно. И леко да ти падни шапчето сега. Коя супер сила би избрал, Влади? Да летиш, да живееш вечно, да имаш най-якия компютър или най-красивото момиче? Е, живеенето вечно може би, най-сеструва от всичко. Трезер каза, имам мирен договор с Коректо и сега сме така. Дойдем дънер. Мина ден. През мене ага. Като трамвай, бе. Гок, да, здрасти, тя, Гок. Тя сама се запали. Да, сама се запали, наистина. Е, сега след 4 минути ще я докараме. С колко качество. За кого учиш? Економика, управление на транспорта. Да беше казал направо кондуктор. Само да се качим и ще го направим на Крис. Уха, 75 евро за гипса. Ами, дама, виж как са ти го махнали, без да усетиш. Ще си много доволен, нали? Бой ще по колите. Ще се опиташ да я таковаш, да я спауниш горе ли бе? Да, аз съм най-високия в моето семейство. Супер! Тъс кола не струва, взими си... Жоре само гледа да се спауме долу. Магарджини, ламбурджини. Няма, аз ще я спауна така на пътя, тя на пътя се спауна. Ако тъс бъркма, аз струва 58 милиона, костура ще струва 120 милиона. Какво е смелост? Да вдигнеш ръка, когато не знаеш нищо. А, не, Брайан, сега ще кажа кое е смелост. А, когато имаш много-много такова едно рядко щастие, нали, се сещаш за какво говоря, и те се пръцка да пръснеш. Ей, това е смелост, истинска смелост. Влади Тъс, тъс кола не струва, го прочето. Това, което четеш, няма смисъл. Ами тогава няма го прочета, помбичка. Ай, ми оръжие, моля. Ели, сега ще се качим горе с оная кола и ще летим 2 часа. Да. Ай, на баща се отрепите в първите камък. Само трябва сега тук да дойде колата. Ти просто няма да дойде. Той нома кеф, той буш, твоето ли? Не, на... Влади ти каза да живее вечно и през теб мина трактор и оживя. Твоето ли викаш? Ай, Юлиан викаш, че той е магия, нали? Да гори там викаш. Моя. А, виж на Гоко са му са родили малки кучета, едното го и кръстил Влади, а другото Ели. Иха, какъв модел са бе, Гок? И колко бебчета имате? И ти се пръска да пръснеш, а Влади как се подхилква. Аз съм от мене, да, коша. Опа, чакай! Коша машина, да, гледал си го, значи. Кой го е гледал ти коша машиба? I love creepers. Влади, откъде се хостваше? И дадох ти ми 50 бона, да, 5 бона, бе. Да си влезеш канала, твоя си канал, напишеш наклонена черта в чата, да напишеш хост, след това на латински и името Коти Project и тогава ще стане. Ма трябва да си в твоя канал. 627 000 долара имаме. Ей, то така. Преди нямахме пари за състезания, бе. Имахме 200 долара или 300 долара, нещо такова. И Юлианчо, по-културно венди, такива неща, няма ги прочита сега. А през нас са минали поне 20 милиона. Чакаме колата ли, бе? Добъл снайпер. Хай да едем деца, хай да едем деца. Използвай запитая, спаси живот. А, немски овчарки, супер! И аз съм имала немска овчарка и много ги обичам. Те са с най-голям коефициент на интелигентност, затова се използват и в полиции и насам натам. Що не мога да се кача, искам да се хвърля от този мост. Много благодарим, че си кръстил на нас, кученца. Мишок, трябваш да къпиш. Рививет, благодарим ти. Брат си, братовчетка си ли? Как ги къпа, бе? Най-снежния бегли, ля. Наемни, какво беше що има? Какво изпуснах? Трябваше да изкъпя брат ми и братовчетка ми. Да ги къпиш. Даде, ясно. Иха, как го правиш? Те колко са големи? Мишока, особено братчетката, колко е голяма?
смело се да се бъдеш гаджето, аз се бутам лекичко и тя с дистанционното поглада. Виж какъв... Жорко, виж какъв красив полет аз ще направя. Нали с кола щеш да го правиш този полет? Много красив беше. По-елегантен полет не бяхме виждали, ме се струва. Защо не ми помогна с парашута, бе? Кучето Чарли, котката Акила. И красиво име Акила. Влади, без цици е като компютър. А, жена без цици. Не Влади без цици. Пардон. Андро, благодарим ти, Андро. Върши ти, работа ми не те радва. Какво правиш за ми? Ева. Гог, благодарим ти. А ти сега, виж, се качвате ли аз мятък? Да, чакай колата. Сега се изпекайте сега тук в снега и тръгвайте. Да, ето колата дойде. А замръзнаха ли трътките да се разхождат само? Ето колата Влади, дойде. Влади, спести пари за ония нов гараж, който добавих Rockstar в последния апдейт на GTA. Не знам дали имаме нов гараж. Дали съм гледала аниметам? Не, не съм. Но имам приятелка, която много ги харесва и ги рисува на картички. Скелета направо горе се качва, пич. И от нея съм ги виждала, има някой дет много ми харесват. Харесва ми перуките, дрехите, обувките. Обувките са много готини на женските анимета, говоря. Има много забавни. Но самите филмчета не съм ги гледала. Аз най-много беше му си взема. Кога ще съществявате? Охо, фаер! Това е колата с парашута. Ще се спъснем с парашута от най-високата точка на... Искаш ли да бутам отзад? Защо в Африка няма хапчета, защото не се взимат на гладно? Християн? Не, аз пускам парашут и тя се катери. Те отказват да ги пият хапчетата, имаше, си спомням, аз като бях някаква малка, под новините даваха. Ако видиш зор, скачай наляво и надясно и поне от някаква височина да е. Как се опитват да им пробутат ваксини от ООН против малария? Ти така ще успееш, бе. И те не щяха да ги пият и накрая си спомням, че ги будяха в банани, им раздаваха безплатни банани да ги ядат само и само за да имат ваксина. Така че те разбрахте ви. Здрасти, кучо, пак! Вали сняка, Алекс Гейминг, нали? Зима е, нормално е, някак се. Just do it, здрасти. Кучо, кола избираш, Porsche, Carrera, каквото и BMW, M3, GTR, Lamborghini и Bugatti Veyron или там няколко броя колен. Porsche, естествено. Или е бели, обаче най-снежната бела. И краварката в десния ъгъл. Да, краварката в десния ъгъл. Не трябва да я пропускаме. Краварката в десния ъгъл. Жожо, добре, че си с телефон. Браво, браво, браво. Just do it. Добър вечер от мене. А чеко, ти не си с хеликоптера, бе? Промоция означава, като отидеш до магазина за хляб да се върнеш с три бутилки ракия и една касетка домати. Иха. Така, бе. Браво! Жора, ще стигнете ли до гараж? Ай, сестричка имаш сега! Ми, до почти деца вика, стигнахме. Ама това скоро ли е, Гок? Да почваме вече. Чакай, само да скочим. Ще се спъснем с парашута от най-високата фаза. Фаза ли? Да, така казва Трейзърчо. Не, фаза е. Ай, Стилян, много съм съгласна с тебе, много ги харесвам и аз. А, не, не те обърка. А, виж сега, той... Тилер? Не мога го прочета, той нещо, дето си го написал. Надявам се, че си объркал нещо. Алекс Гейминг, много давна не съм играла. А, Пумбичка ти ми каза за снега, да, Пумбичка ти ми каза. Абе, Файер, има ми я Майнкрафта. Елементарно е. Който каза нещо за снега. Пумбичка, аз най-вероятно, бе. Тук даже няма сняг, казва бе снега. Може да бъде и краварката в десния ъгъл. Мисля, че идеята е много по-добра. Да бъда краварка ли? В десния ъгъл, да. Еми, можем да го обмислим това с краварката. Дали някой друг се е покатирвал горе на чилият да го пробва това нещо? Какво е това? Да, един опилът, ютубър. Него, лови. Пак имаш руско говорящи, е ли?
топчета минават през дупките от ръждата. Къде ги видя, бе? Ами, то по принцип тук е... Тук е горе-долу. Наши националности е из България. Мои българи. Гледай. Уха! И сега 2 часа ли ще падат? Да, 2 часа, поне минимум 3 часа. 20 хиляди ли? Колко, за съжаление, нямам и чир. Все още. Не. Първото скачане с парашут кола от Чилиат. Алекс Гейминг, те по Бански ходят посред зима, бе. Посред зима, знаеш кой е хубаво да отиде сега на плажа, нали, да ги видиш. Ще гръмне в един момент. И ако знаеш колко... Ще гръмнем ли? Си бях облякла героя по къси гащи и зима ска. Много хубаво, джапанки ти беше на снега. Предния път. Чудеса, ама ние, аз нямам вече такос. Ако имах парашут, можеше да скоча. Ааа, ко стана, бе? Еми, някой майва от сили без защита. С хеликоптер, чудо. Някак ти бутна. И ни преряза въженцето. Парашутчето, да. Да. И нещо си Анна Шейна го обърнах ти малко. Да. Много сте, здрави. Хръварката. Левия ъгъл. Не десния. Разбрахме. Аре, добави ме, Крис. Какви игри харесваме? Ами Firewish в инфото има всички игри, които сме ги взели. Които ги харесваме, направо да, ги купуваме. Да, които ги харесваме, сме си ги взели, точно. Над 20 са игрите, които играем. А, привет и на теб. Прави... Аре, прав ти ли? Петербург и... Привет! С Новым годом и тебя! Баща ми е разправа, май, че е ходил точно в този град. Фронтеза! Фронтеза, благодарим ти! Влади, изпросих ти фен портрет за сайта, бе! Иха! А, изпратихте! Изпросихте! Да, бе, извиняй! И аз опулих се. Благодарим ти, ще бъде приятел! Айде, чупей ти влака сега! Дай, можеш ли му метнеш 23? Не, бе, той се мъчи да скочи вътре, бе. Ми, добре! А, идваме в склада! Алекс Гейминг, пак кой ти прожек, бе? Без да искам, ви бутнах с хеликоптера. Чико ве е подредил тъй. Нищо, то стана забавно. Разбрахме, че хеликоптера може да режи въженцата. Влади, каква видеоигра би създал? Гогол ми, аз бих създала такава, дед героите да могат да плюят, да могат да твъркват, да могат много неща да правят, защото тук малко сме ограбени от към движение на самите герои. Да може да бръкнеш носа на друг също би било интересно, но още много повече неща щяха да правят героите. Куйчо, как би скочил наистина с кола парашют от Чилиат? Ами да бе, всъщност би било по-удачно и логично ели да е краварката в левия ъгъл, а Влади кравата в десния. Ще продаваме коли ли? Денис, благодарим ти. Влади, чакам с нетърпение лятото заради плажа, най-вече заради... Какичките по-бански, ами християни, сега мой ги гледаш, и тук в тази игра, ако Влади отиде на плажа, има какички и са пикат по-бански. Влади, аз съм с мотора, ти казва скелета. Изпросиш. Нали трейзърчо? Газар бъди от 100-то мри? Да. Мишока и... И аз така смятам... Кво ти прече? Ударих сега си. Колко загубам? Електра, колко се подиграваш, бе? Ама като отгоре на стрима... Да, бе, точно както отгоре на стрима ми е името. Коти Project, точно както го виждаш. То всичко ни е Коти Project. Три изърчо му са доспа. И ти утре те на... Какво? Камили сме в сесия. Ай, той глупак са блъсна нарочно в мене, бе. Ами, лека ма да не проспиш новата година сеята, завари по дребни гащи да е дошла и да си заминала и ти да не усетиш нищо утре, Трейзърчо. Наспи се сега, утре да може да я причакаш на спокойствие. То има такава игра ли, Израелчо? Зми ми напиши името да я видя, коя е тя, бе. Ора. Преди 12 дена. Иха, значи имаш сестричка на 12 дни и кученца на 12 дни. Малко ми е трудно. I love Crips, Ванилов. Ванилов. Ние минаме през друг път, а? Минете през друг, минете. Защо? Кой гони, бе? А, вирус плей след стрима ще го гледаме. Ела отпред, ела. Сколко? Що не играеш онлайн състезания, как бе?
Абе, в момента мъкнем коли, бе, това е новото. Крадем тук, предаваме коли за скраб. Кои са ти любимите неща в GTA 5? На тебе, кой са ми? Любими неща в GTA 5. Сняг. А, на мен не ми снига. А, на мен ми харесва. Знаеш кое ми харесва? Да си взема танка и да стрелям по полицайчета. Ако можеше да се активира този режим, щях да играя много повече тая игра. Бедно си бях тайфала, катафалка. Много неща му е да правиш GTA 5, но много ми харесва тая игра. Християн, не знам кой е. А, и весела нова година, нека новата да ви бъде още по-успешна и дай Боже, събирай по 1000-2000 човека. Окей, Трейзърчо, благодарим ти. Наистина весело изкарване утре. Жожо, мерси. Коя кола ти е любима в GTA 5? Ми, да ти кажа, на мен лично ми харесва Зенторното. Харесва ми една бронирана. Един джип брониран имам, дето баява издържана бомбица. Аз пък точно Зенторното лично ми харесва. Тя е една от най-бърза. Имам гластро джип. Наистина е много бърза и стабилна. Поне за мене. Ето, докато бях на плажа, видях три момичета само по-бански бесоти. Ни бяха на около 19-20 години. Без странно. Що бе, особено немските туристски хищни им е странно. Да се включи се. Ква? Какво? Колко години съм учила руски? 10. Поне да бяхте кръстили канала Кучо Project. Е, не, имаме си стратегия. Защо Кучо Project, бе? Кога ще има GTA 5 за комп или ни кога ще имам? Нямам представа. Най-нелогичното нещо е да се скучи и да се казваш Кучо Project. Фри, значи си много готин. Трябва да метнеш някой снимка. Може ли да влезеш в стриптиз клуб и да поръчаш някоя? То сега посред бял ден, не знам. Алекс, благодарим ти, на тебе много късмет. Благодарим ти. Ако беше Бог, каква планета щеше да направиш? Ми може кучешка. Би... Аз пък бих направила повече... Нещо като земята. Без болести, без войни и без кофти хора. Нямаше да има серийни убийци. Еми, оти къде отиваш? Обява, търси се, дити гледачка. Би просто ще да направите и че хората се кефат на това, което правят и да, това да е достатъчно, да не трябва да се издържаш с нищо друго. И да правиш ход тике. Каквото им, че за Нинса. Обява, търси се, дити гледачка на възраст 30 години. Това е за 6 човека, нали знаете? Момченцето е на 33. За 6? Как 4 има? Най-малко отстрани се хващат още двама човека. Пробвали сме го. Да, от първи клас до 10 максото. Аре, лека и весела. Окей, Лянчо, лекичка, лекичка. Ами, I love крепчета, само GTA ли ще има днес? Ами, най-вероятно да. Ще завършим годината с GTA. Вари, да те попитам, с кое се натоварва повече процесора на компа ми? С записване или с стримване на GTA 5? Кой сървър ли? Играем на PlayStation 4 Pro. Не знам за какви сървъри става въпрос. На PlayStation-а натискаш две копчета и вече си в играта. А, бос по-скоро не. Без войни не е забавно. Хей, бат Герги и ми скукаш и да, така е. Да, е кучето, по-логично е да си е куче и да си казваш коче. Е, сега. Или да... Ядете кисело зеле и кучо ще пърди като втората световна. О, наемника, аз лично много уважавам киселото зеле. Мъж без жена е като куче без бълхи. Живее, но скучно. И жена без мъж е като бълха без куче. Живее, но някой хапи. Това е Чико от стрима. Ето, той ще покаже как се стои отстрани. Ето и този хеликоптер, защото е пуше, бе. Не му и честа работата. Видя ли? Някакви пушат си излизаха. И готиното и че той може да стреля. Ама виж какво готино става тъй. Ами не го убила сега в колоната, виж, загубих ти човека. Виж колко готино става и го изсипах ти като и на чувал с картофи. И накрая спрайт и си изплющя главата в бронята. Пуснах бомба, как мирише. Ей, Жожо. Да си ауто и от паржолките ли? Знаете ли, че Герги е бот? Не човек, ние не знаехме. Бат Герги ли бе? I love Creeper, со така бе, не си слушкал ли? Млади, аз бих направил планета, в която... Като мисля, какво? Мързила? Да, като мързила ще дадат пари.
Млади, вярваше в чудеса, а чудовища. Джейсон от петък 13 и други такива. Кога да ги вярваш, то нали има чудовища? Що бе издивали в GTA 5, если бил хак и ми... Ми да, така бро, няма ми хакове. Играем на PlayStation такъв и няма ми хакове, не ползваме поне. Не. Дабл снайпер, знаем го това. Харесва ми Личалга, Fire. Много рядко някоя песен му има впечатли. Но има такива, има. Алекс, по принцип, ако е... Няма никакво значение, стига да имаш. Аз смисъл не разделям музиката на такъв стил, на къв стил. Всеки стил имам по няколко любими песни. Ма абсолютно всякакви разнообразни. Така че... Но не съм фен само на един стил и да слушам само него и да чакам какво ще излезе и нещо такова. Всичко, което ми харесва, си го слушам. Слушах, ама ми дадоха подаръка по-рано. Ми тъй кажа. А какъв е той, ако ни е тайна? Взимайте пример от мен, аз си казвам Бат Герги, ама в реалния живот съм Ивайло. Пак Влади е куче и се казва Коти Проджект. Копирачи. Да, ама Бат Герги ти дойде после. Ето, мое да се регистрирам много преди. Той има при нас, а появи доста после, да. Не, вярно, Влади използва хакове, нали играе Watch Dogs 2? А то си специална игра за хакове там. Вие какво правите тая кола? Искате да, човека, да я вкарате вътре направо, да я зазидате? Оставите полицайчетата, ще го довършат. Да. Това е направо. Той кой е, бе? Не знам. Всяка зима спестявам пари, защото имаме такъв си процесор и стаята става сауна. Да, да, Брайан, и при нас беше така лятото голям проблем, че направо се претопляхме с... като включим всичко за стрима. До година може да мече хорце, ми разбира се. До година. До година ще има мече хорце, обещаваме. Значи хора, следващия стрим ще бъде най-вероятно в неделя. Утре няма да има стрим. Така че завършваме годината с този стрим. Samsung Galaxy G5 му е бил подарък, нямал подарък. Може ли два? Какво? Да има два. В неделя ли? Той бил с... Нямам представа. Скелета десет са опитали да го зазидат и бе. Що го зазидахте човека? Казва, че са сърди. Скелета ти ли? Че що не са писал скелета бе? Ай, сега ще го вземе спок. Да, так му не трябва шести човек. Че много готино седи отвънка, той е петия. Ай, Love Creeper, слушала съм адски много неща. Дори съм си купувала албуми понякога. Cannibal Corpse Lair, някакви такива супер тежки неща. Ама сега вече напоследък някак се съпреситих с тежкия метал и предпочитам някакви по-леки неща. Но съм слушала и такива. Много, адски много. Смисъл, особено от класиките там, Metallica, Manowar, тем подобните, си класика в жанра, но и много тежък. Cannibal Corpse, Narticam, Slayer, тем подобни съм ги слушал. Тестамент. Имаш елха в колата, бе, виж, имаш някакви трънки. Аре бе, скелет, ела, нали си ти е скелет? Ами, Алекс Гейминг, аз имам нещо предвид такова, ама то ще ви писне нещо да ни правите и така или иначе да правите по някаква, кое да кейфи. Ще го чукна леко, чакай, ще го чукна. Fire на мен ми е любимото базуката. Базуката. Ще му щупиш предните амортисьори. Скелета ли, бе? Ела в колата. Стига сте го газили човека, бе. Влазим. Не го тепи, бе. Никаква музика не може да пускаме в стилян в момента. Значи, аз скъв съм пич, мога да седна отзад. Понеже си качваме влоговите в YouTube и трябва да внимаваме много музиката да ни е с авторски права, защото тъй. И затова не пускаме музики в момента. Като пусна Марио на него, мога да се опекат яйца. Комуникацията е трудна. Специално тая Издислав я изслушах, да. Максито, чао! Весело изкарване утре, Максе! Чакай, ние! Бърка копче! Ревивето още не са излязли официално за България. Влез вътре! Ви кобрайте точно! Ми стани да седна, чакай! Чакай, искам и аз и тука! Благодарим ти, удари ме в топките! Интересен ник! Интересно решение! Не мога да съм... Значи има ли свободно място, не мога да съм навънка. Ти с този потник ще направиш и настиниш, бе.
Има куче, не? Куче ли има при тебе, Жожо? Пак ли на гости? Удари ме в топките, здрасти. Аз чупих вратата да влизам и влизам. А как да ти викам и тогава? Кажи се името. А, да. Дай. Дай, че аз по-тъй съм облечен от тебе, по-хубо. И, Ирбивет, какво имаш предвид, бе? Еха, глей. Всички от моето семейство слушат метал и брати. А, ти ли си отвънка, Влади? Гледай да не падне се. Ма гледай какво оръжие имаме. И давай, се стреляй по всички наред. Идвай на колата, е. Спукайте с полицейска кола, можеш ли? Скелетчо! Влади, ще отчисти полицайчето, вземи му по книгомите малко. Имах предвид, да, отседи ги малко, напукаем капацуниците и... А така, виж как се блъскват сега. Все едно не знаят, като някакви камикадзета, такива. Ето как да не са в София, ги има. Чакай! Заминам за Париж отново, иха, като се разсипа. Ми, ви за какво се връщах ти изобщо, че ще ходите пак? Кученце, какъв модел ти кученцето? Няма ми сон криквест, точно ти обяснявах. Давай, Влади, стреляй, закоси отвънка и висиш. Едната причина е авторските права. Да, това обяснява. А втората причина е, че най-вероятно няма да ми хареса Влади 90% от музиката. За съвременния Рамбо, не, напротив, аз съм повече рамбовица от него. До сега щях да съм ги очистила повечето, той въобще не стреля. Сега го тероризираме ли така? Смята и че до сега ще да има... Много повече натоварени там за изнасяне. Як териер? А, те са много сладки! Да. Само акшен камера, геймърска мишка и клавиатура, микрофон и въдица за ловени на риба. Иха, да бъдат снайхер. Много се слушкал, е. Между другото, Ели, кое беше това? Кое? Е, това оръжие, да. Го имаме на ключ и държа... Чакай, опа. Еми, онази пушка, която премина, или снайпер, нямам представа. Я имаме на ключодържател, ама тя по-скоро от CSGO. Ето тази, само че с такова, да. Калашника. Имаме ги. Влезте и разгледайте какви нови неща сме ви подготвили да в работилничката. Любимото ми коте, ние имаме 4 котки. Даже вече са 5, защото една се върна. И имаме 5. Мера, Преца, Бухта, Пунда и Чера. Ма се качва, бе. Отключи му колата. Ааа, дойди наемника да си ги вземеш, ага. Путай. Днес тела ми звънеше с каку на матата и като звънна се оплаше, казва Пумбичка. Аз пък си бях сложила една песен бомба, ако се сещате. Им беше много забавно, както се чакаш в банката и ти звънят и се чува само бомба и всички се обръщат да мазяпат, защото не е много добре банката да ти звучи бомба, нали? Як териер? И те са много готини, аз всъщност много обичам... Всякакви модели кучета, може би с едно-две изключения, може би питбула малко ма плаши, въпреки че съседа до нас не му отряза ушите, остави ги дълги и въобще не изглежда лошо и злобно, даже е много миличко и ми промени отношението към тази порода. 5.90 на ключодържател, SkyMaster в леси ги виж, нямам представа какви модели. 5.90 май го нямаше като цяло. Сега нали разбираш, че аз съм ги поръчала, аз не разбирам от 5.90 и еди какво си. Просто което ми хареса на визия. Ели ще ми направиш стъпка за дрон, когато си нахален. Ревивет ми влезна лично ве сега, как да го обсъждаме сега това. Всеки може да има отстъпка, който е съп. Естествено на дрона има също отстъпка. Бомбовика. Да бе, точно Бат Герги. Което, ами, да бъл снайпер, влез и виж, имаме специален стрим за него и ще стане ясно. Влади, отде събра 5 милиона долара, ми прави, обират банки, бе. Банки обират, бе. Коста, бе. И това не мога, крипър, за го прочета като Хитлер. Ти що не стреля си, а? Дай, газ. Ма ти що не ги стреляш с полицайчи? Стрелям ги, бе, ама то не е във всеки ъгъл, не е на всеки ъгъл, можеш. С упол да ги целиш, по-щяха да падат, ако искаш да знаеш. Изобщо не ги целиш.
А, виж, не на всеки ъгъл. Тук не можеш да стреляш, виждаш? Виж, кръг, топчанството ни е бяло. А с базука можеш ли? Или ти нямаш? Е, кое не му интересува? Ни да правим пари. Британския булдог, ниски и грозен булдог. Някакво състезание нещо искате ли? Да, искате ли, обаче, няма да има... на... Може ли да пускате онова, дето са гонихме с една линейка или ние с една... Точно тази бутснет. С кво беше там, дето са гонихме с... пожарна ли, кво беше? Мартин Петров, здрасти. И то сколко го обърнахте по гръб. Ама ти за ко се блъскате у вас на халитийци такива? Я съм махни. Калинка така. Изчезни. А сега, хубаво ли ти? Той то се полицай, бе. Червения е ли? Дигизирал съм, значи. Те взимат, взимат колите, да. Не ги срам. Думбас на нас ни подаряха хъски, но просто нямахме възможност да го взимем. Трябва някой го извежда на разходки и аз отказвам. Мини нова, благодарим ти! Благодарим ти, Жожо, ще го видим. Аз крадам желязо за децата и за моя ханъма. Помбичката, или правиш вето, или правиш. Ти не крадеш, просто си взимаш, нали знаеш там в едно интервю, като ги интервюраха. Ние не крадем, ние само си взимаме. 4 звезди. Май никога не можем да предизвикаме 5 звезди. О, Марти, здрасти. Може, как да не можеш? Може. Аз 5 съм ги правила, да? Що да не можете? Кой казал, че не можеш? Ми, аз да май можеш? Никога не съм ги... Аз пък съм ги имала постоянно. Обаче ми трябва румата. Просто не стреляш достатъчно. Аз ти казах, трябва да стреляш много повече. Да направиш тук полицейските коли на Дармадан и ще дойдат. Абдох! Благодарим ти! Благодаря ти. Кажи им да спрат. Кое да спрат, бе? Докато ги гонат полицията ли да спрат? Що? Скелетчо, ще дойдеш ли? Той може би иска да го изчакат или не знам. И че ние колко пъти се чакахме? Ами, нормално е Негър 12, защото сигурно много хора в момента са накачулили. Най-вероятно нямам представа. Какво е? Но крашва омаджитията на всеки 20 минути. Баси майката. Всички ли гръмнахме? Иха. Той пак издържа доста този джип. Аре, правим състезание. С оръжие на манифестация. Вирус, къде го гледаш ти куче, бе? Да не е за Влади. Не мога, Елёвка е пърс. Не, оцеляй, не мисли, че оцелял. Кво ще правим? Аре да правим състезание. Давайте. Е, сега ще пускам. Да ми едеш, благодарим ти. Аз предсаках един таксиджи, а пратих му... И, а, платих му и не се качих. Ага, ясно. Плати му и не се качи. Някакъв ми звъни и ми вика, че приятелката ми умира. Тя беше до мен и му викам... Добре. Ясно, наемникам. Ама дай само ние... Дали имаме малки дронове? Да, бе, за сега да имаме само от големите, но го обмисляме за малките. Прочети това като пияна. Не знам как да го прочета като пияна да бутна. Аз въобще не съм пияна. Много те уважавам. Не знам как да го направя. Елито и 10 звезди не могат да я спрат, нали? Особено ако съм станка. Какво състезание ще пускате? Който няма вече други профили, освен този. И стиха блокираха, ели. Обличете какво пак, Влади, както баба, и ходете на плажа. Да се обличеш с маската на баба ми, той сега не знам. Баба ми. Ами да ми ядеш, явно не се запознат. Ние сме много, много сме, силни сме. Има и котки и кучета. Ще помолям да запазиш добрия тон. Иначе... Малъра, здрасти! Днеска кучето пак ми пригриза ADHM кабела. HDMI? Да, уф! Идвайте! Добре, благодаря за асистенцията, нямаше мога и чета този кабел. Жорко, ти ли каниш?
Да, да, да. Окей. Идваме. I love Creeper, не може ли двете и двата? Лади, къде са тия цигански колела, които правиш, бе? Е, а това ще е много интересно, ако има сняг. Няма сняг. Няма ли? А, и двата шейка ги предпочитам. Някой беше казал, че има сняг на състезанието. Или трябва да играй, казваш. Абе сега състезание, щом ще има, нека да и Влади, защото аз докато финиширам, вие ще брадя с всички. Запускам ли? Нали знаете, обикновено хората финишират, почват да се скубят косата, да се скубят краката с пинцета, докато аз финиширам, вече са стигнали на втория крак. Ама от трима му да дойдат, ако иска. Ето един я дойде. Би ли направил урок как да направим куче да имаме на стрима? А Чико ли или ми така. Готов съм. Смисъл? Явно. Искам нямам време за тия неща. Освен за стрима друго. Да ми идеш в Лесфинфото, има всички игри, които имам и на които стримвам. Аз нямам. Абсолютно всички ти ги има, доста са, трябва да ги разгледаш. Един ми звъни и вика, дядо ти умира, и викам, о, ти си закъснял. Е пукнал преди да се родя. А, Брайан, искаха да сурвакат те. Да мяташ пари през тераста, като бабите уния. Пусто на Влади. Пусто на Влади заложи. Кой ще залага на Влади, бе? Ще ви фалира банката, не залагайте на него. На мен не ми да. Да, тук е Ели. Ти заложи ли? Да, ми заложихме. На мен не ми иска вече сложил фърст път. Ами нигър нямам представа. Не съм пипал нищо. Окей. Ти какво, first person ли бе? Не. А, добре. I love us, ти отговорих, че във всеки стил имам песни, които ма кефат. Майко. Ние сме нацепени. Много добър имбур си направил, да. Много добър имбур. Ще има сняг в състезанието или по принцип самата игра или навънка през прозореца? Да мога да играеш с този мотор. И ти пък, аз имам собствено кисело зеле, бе, наемника. Само да питам, кучето хапи ли? Ще разбереш. Не знам, Веселин. Хапи. Виртуално хапи. А, няма как да ти го прочете като монголец пумбичка, защото той кара в момента мотор с всички сили и гледа да не се претрепи някъде, така че може би той няма да чете, аз ще читам. Сори, ако бутна някой, въобще не е нарочно, пичове, просто трасето е малко странно такова. Слушай сега въпрос, рампамета има ли значение върху FPS-а? Е, естествено, че има значение. С 2 гигабайта ще имаш точно 2 FPS-а. На тройката имало сняг на състезанието. Не знаех, трябва вляза. До вечерка може. О, тия стрелганици много ма кефят. Защото обикновено на тройката аз само разцъквам. Влади? Да. Не, обаче май значението за рамта не е толкова голямо. За кое? За рамта. Е, ако си с 2 гигабайта ще имаш 2 FPS. Вижи думата, е, какво? Четири, превод в ефир, кой е това, бе? В играта януари пак ще пускат сняг. И супер. И ще ходим по къси гъщури по снега. Идеално ще не се получи. То тук е много гадно с тия спирачки. Не ти ли е красиво, как Влади като завива наляво и надясно се разтваря краката? Ми аз гледам какво пишете и почти не гледам играта, много рядко ми остава време да... Скелетчо, ако та бутна да знаеш, че изобщо не е нарочно. Аз просто тъй си карам. Марти, мопчето ли ти бе, стига бе? Аз нямах подарък, само акшен, камера, геймърска мишка и клавиатура, микрофон и въдица. И да, колко скромно каза. Ти толкова много подаръци са ти подарили, човек. Щях да падна три пъти, ама не паднах нито един път. Цели три пъти щеш да паднеш, в едно ли? Да, на един път щях да падна. Три пъти. Идеално. В Търново къв хубав сняг е натрупал. Е, паднах. Ето, падна. Сега, за един път паднах два пъти. Как? Какво правя сега? И май триъгълник трябва да натиснеш, нали?
Толкова би толкова. Трябваше 3 да сме. 4-8 рам, тук се изясняват някакви рамови работи. Кът монголец, аз нямам монголски познати. Аз имам 16 гигабайта рам и нямам самочувствието, че мога да пускам кой знае какви игри. Защото тя видеокартата основната. Ама и толкова значение има, като имаш PlayStation. Да. Не бих се тормозил компютъра да играем. А ти освен всички подаръци си си купил и сам Lenovo. Браво бе! Влади, Влади! Кой си ти? Жожо. Кажи е Жожи. На Бат Гирги му спрял тока. Е, Бат Гирги, що е? Неплатена сметка ли е Бат Гирги? Ти в Добрич ли си? И от таблета ще пише. Не бе, сигурно му е свършило. Влади кара като шоп. На принципа, пазете си, ако сте до мене. Много ми хареса то, Слав, да, така е. Не, не знам как карат. Според да теб, трябва ли родителите да позволяват на 10 годишните си деца да играят GTA 5? Ами, според мен е да, защото тая игра има най-малко насилие всъщност. Представи си всичките там зомбита, Counter-Strike и тем подобни, всичките имат много повече насилие от тая игра. Тая игра мой си караше и тук моторченцето и къв ти е проблема. То всяка игра можеш да намериш насилие и... Да, зависи какво правиш, ама ето мой си караш моторченце. Мой ходиш си купиш сладолет, ако искаш. Ти ножа от кухнята можеш да го употребиш за нещо лошо. Къв е той деца кръстил? Ай ми, не знаем, Алекс Гейминг, не знаем. Не ще спя сам. Да, Емил ти. Кажи на Ели, че GTA има една мисия, къде измъчиш един, пускаш му толк. Да. Еми, да, има смисъл, че като цяло си е мирна игра, може да играеш и мирно. Аз мога въобще па да ни правя мисия. Пейча, то не е задължително сякаш. Куче караш като пияна бабка на 1000 години. Ар, стигни са малко. Влади, Влади, мачкай ги, ти казва Жожо. Не мога. В Добрич е Бат Гирги. Е, стига, е, ви пак, кога ма минах ти, бе? Влади пияния му вика, не? На финала ма минах ти, бе, ба. Някой мангал източил тока през кабела, казва Скаймастерчо. Защото аз паднах много пъти. Не, Скаймастер, че някой е извадил медната жица и сега седи само гумения кабел, нали? Ема, пумбичка не се получиш от Влади за чети в коментарите. А затова конзолата е по-добре от комп, защото пиеш 4700 на компа, за абсолютно всичко е към 4500. И ми определено има разлика от 700 и 4500, така е. Връщо. Готино ще еш да бъде, ако има сняг. А, имаш авария, Бат Гирги. Ние нямаш изобщо да можем да таковаме. О, Емил ти брал е. И колко хубаво се е барнал, виж само. Ма той е прилича на мене. Харесвам дрехите, много му ги харесвам. Тебе една майка ни правила, ми се струва. Може. Ей, Жоро, най-добра. Можеш да караш спокойно моторчето и да слушаш. Тъмнокожите псуват на два езика. Че ти като не знаеш двата езика, одиш знаеш, че псуват, бе, разбирате. Влади бабката му вика, не? Лев Кърпърс казва, че 1,74 висока. Ето и да. Кво направих аз? Добре, аре, дай. И къде отидох аз? Сега ще дойда ли с вас? Мотора лъзга, не ме съм мислена с мяк, нали? А, наемника, върви се, я взимиш. Кое ще пуснат? А тя сама ли ще идам? Кое ще пуснат януари? Да, геш много. 120 км в час вятър. Е, така е, не може да отидеш се, само постоянно пък убиваш някой. А, Влади, чух, че в Сливен духа много силен вятър. По принцип винаги духа и сме свикнали, то от нормални то, такива... То ако не духа вятър в Сливен, те обявяват бедствено положение. Не можеш да ходиш с такива разперени шапки. Те покрите не може да следят обаче сега имаше една вечер, в която наистина си имаш много сериозна буря, изключително сериозна. Много коли пострадаха от счупени джамови, от разни там клони и глупости, така че си беше наистина сериозен вятър. Пумба, да. И аз доколкото знам, Лов Крипърс е момиче, да.
Спойдек, здрасти, здрасти. Здрасти от мене. Файрболс, благодарим ти. Благодарим ти. Е, Веселин, значи ти си свикнал на вятъра и знаеш какво е. Джойният? Иха! Дали ще ходите в стриптиз клубата, питат? Това състезание ще е някакво мега състезание ще стане. Що? Има много блъскра мъвка, да знаеш. Що ще е мега състезание? Разкажи какво има? Жоро? Да. Ти ли си хостер? Не. И чак 200 км в час няма над 120. Лош ми е, не мога. Кво си? Ще ми се карат. Ага. От кучушския квартал. Нали... нали не мислиш, че ще го кажем? И каква фанелка. А ти що се гримирал те, а? Хелоин минал дана. Как съм се... Виж с каква хубава кола съм. Перелено синьо. Мен с бялата ми харесва повече, ако искаш да знаеш. Ко стана, бе? Не знам, не точно. Взех буста! Опа, да, и ударих някой. Фиамбул не духа толкова. Някой друг ме удря. И духа... още един ме удря. И ти да си дед падна. Браво. Много хубаво ти се получи. Искам и аз да ходам в такива състезания. А Бад Герги наистина е така, като спре тока, изведнъж осъзнаеш колко много ти трябва, защото всичко е свързано с него. Интернет, лампи, дори кафе машина или нещо си там, аве абсолютно за всичко ти трябва тока, човек. Така е. Ау, Крис. Чакай, какво става тук, какво става? Дръж се на положение, давай. А така, стигни са малко, гледай да ни падни сега. Скелетчо, ти ли беше? Скелетчо, шута и вари всичко да си с краката нагоре тази вечер, не знам. Във варнах момента духа силен вятър и вали сняхме, то май в цяла България, така? Охо, Жора, си схвата това. Аз съм от Сандански и не съм виждал сняк и дъжми. Да ти пратим малко, бе. Да ти пратим по еконта, той ще дойде да, на чорба, ама нищо. И вятър му им ти пратим. Общо взето, абе, Мишко, налей си в една кофа вода, общо взето той ще получиш, ако ти пратим сняк. Да, Бат Герги, така е. И Влади ти се задържа на положение. Давай, бързо! Айди блъсни го то сега, ако реши я събута. Не бе, то това е скелета, бе. Тъй ли? Значи той не табута нарочно, тъй ли? Пусни се, Влади, да мине претечки, ще заложи скеля. А, само компа ти изправил, тъй ли? Тук може да имате малко пикселчета, нормално е тук е кофти за... Да, това винаги става на стримовите. За рендирането. Не от самия стрим, а от графиката на играта. Не от графиката. Ми от кое? Самите те форми. Добре, гледам събутни сега в някои кегличкато. Ще какви малки скромни кеглички сложена. Пит съм, бе! Че много важно. Аз съм 14. Браво, Емил ти! Направо. Да, е 6 стана. Даже 6 стана. Браво, Кастани, 10. Даже се ударих много лошо. Майко. Чак даже падна. Стига е. Тримата са блъскахме, накрая паднахме. Влади, оцели там дупката, давай, можеш. Вярваме, че можеш. Ето, браво, оцели. Так ли паднахме това скапан бордюр? Да, разваля се качеството, но това е от... Да, светосените. Само когато са файтостонил. Иначе... Къв то скок, бе, човек. Ти с парашута ще го отваряш? Малей... Ето и ако го направиш, действително сня оцели и ще получиш инфаркт във въздуха. Те повечето такива дед падат от самолет, казва, че умирали от инфаркт във въздуха, не толкова с падането. Дейте. Да, разваля само не от нас. На таблета му свършва батерията, скоро ще ви не, казвам. Не, аз няма оцеля финиша, бе. Окей, Бат Герги, надявам се много бързичко да ви оправят. Гръмнах! Чуй, не им ни качал? Гръмнах на финиша, бе. И Владите направо са отцапа, бе. За малко да сечи. Не. Като какалар, триъгълника е най-добрия приятел.
И ти тука мишенката ли трябва оцелиш? Айде добутай го напред, давай, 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 можеш. Иха, браво, успя. Успяхме, почти. Успяхме. Браво. Диене... Какво съм успял, бе? Що съм диене, бе? Качеството се разваля, защото тръбите са мрижести от много дупки, метал, дупка, метал, дупка, да. Шерлок Холмс, благодарим те. След малко очаквам и Уотсън да дойде. Браво, куко! Скиля така, ужас. Блуд снайперчо, ми ще свършва в и половина. Аз нямам никаква идея. Още малко и чак до година ще се виждаме. След една май, година. Разгледане на графиката, май, че от Rockstar смисъл. Да, не се удовършили, нямам представа. Не, не, не. Ама при... винаги те стане. Прекодирането така става. И ние става. Само на наши стримови и всеки, който мина, играе на такъв тунел, винаги така става. Там ли ще играем? О, не, аз нямам мотор. И аз нямам мотор, обаче видя, че бих. Ма те ти дават безплатно, бе. Здрасти, Шерлок. Да. Бати. Е, не, не, първия път гръмна преди не, финала, не. Втория остана DNF. Е, скай мастер, че си в тие. Лодлес. Благодарим ти. Лодлес. Правилно ли го прочет? Лодлес, парол. Нема, нева, ще следва на стрима. Окей. Добре, дошли на първи и последен епизод на Кучо се самоубива в 2016-та, нали? Да, да, да. Легенд, ти казва здрасти. Не можем Блякче, да... Блякче, лекичка, да до другата пишем. Година. Кой да, айде, една година, няма се виждаме. Да, бе, да, бе, виж колко. Слип стрим, махнаха го. Yes! Yes! Не, е, Янков, нормално сега, празнец, стои умни, не може всеки път да следва. Какво ти не ти дават безплатен мотор, да, просто Алекс. Го... Ага. Точно. Бахнаха и къстъм. Блякче, лекичка, до година, блякче. Браво, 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 момче. Рупаш кораби, добре звучи, рупам кораби. Влади, кой клас е? Денката, благодарим ти. 14. Благодарим на всичките 70 човека, които гледат Влади. Благодарим, благодарим Денката, благодарим как на тебе. Как става първи отзад напред на състезание? Абсолютно. Новогодишен флок, не знам, не знам това как. Какво? Може, може, зависи колко сняг ще има. На Влади му трябва сняг за един флок. Той толкова се молеше да завали сняг, пък аз те и се надях да се разминем. Мана. Чай, аз къстъм бати трябва да имам, бе. Ай, ти пък. Ма то няма къстъми. Ма за коти и без друго се отрепиш някъде, бе. Взимай първия кът да дадат и готово. Няма къстъми, нали? Няма, няма. Да. Видя ли сега? Взимай кът ти дадат. И че ти ми дадаха нищо. И ти ми дадоха нищо. Добре, просълча. Ти ми дадоха нищо. Видя ли? Ама много макефи пуловерчето и шапето, направо с... Дано да останат така юли-август, да мога да ги обличам, бе. Да не си ги вземат. Нали си ги купил? Купил ли си? Mm-hmm. Пуловерчето. Добре. И що гледаш тъй си едно нямаш вежди, ужас. Трябва ти нарисувам и веждички. А, това е вляло много макефи, какво правиш? Сказката. Това е в разговора. На 1 януари ще дойда специално до вас да ви сурвакам. Добре. Ще ям картофки и масло и еран. Жожо, не дей, че направо почна да ми стържи вече, като да слушам. Какво мисли за моето предложение да пращам ли по еконт Нокията? Nokia? Не, не, не. Вие сте се разбирали нещо? За PlayStation не. А, пак имам и бебешко нападение. Гласове ли чу? Той ти ли си бе, Влади? Кое бе? Дед падна във водата. Не бе, сестричката на някой. Не бе, ти дед падна във водата имах предвид. А, ти... Викам, ти ли си това? Никито казва... Мислиш, че питаш за бебешкото горчия дали съм аз. Не, то оставяш и ти с такова с горчия вече. Виж, не сме си купували балони с Хели, може и да направиш някой стрим с такъв глас. Ами, Влади и Ели, беше ми приятно да си изкарам последните 2 месеца с вас.
бъдете живи и здрави и все така позитивни и нека се видим в новата 2017. Ами да, благодарим ти, Ники, ни се надяваме да сте заедно с нас. Блани Дей прави дълбоко провинциални работи преди състезанието. Е, това е дълбоко провинциалните работи, ще ми изреченията. Къв тоз път мокро-сухо, тор за разнообразие. Да, да. Готино си състезанието. Е, това на английски няма как да го изчета. Много се радвам, че ти последвах. Много ме радва ти. Продължайте все така. Благодарим ти, да бъдат. Good Sniper Чова, да, че благодаря ти много. Влади, те сигурно другите вече са финиширани. Нали? Ами... Той е само 11, ще ви знам тайната. Нарочно кучето сиди там. Една успешна година. По-успешна от 2016-та. Добре, да. Дай стария ми телевизор на 26 години за твоя. Радвам се, че за толкова кратко време постигнахме някакви неочаквани резултати. Марти играе, ама играе силно казано. Гледай в YouTube, ако искаш. Качваме всички стримови, има ма как играе. Като каза YouTube, между другото, видях, че онзи ден сме направили 100 000 гледания в канала ни. Хора, много ви благодарим за подкрепата, много. Че като само един от клиповете има 30 000 гледания. Много ви благодаря, това пак е помощ за нас. За канал, който е създаден тази година, да има 100 000 гледания, според мен е доста. Сейч. За толкова младо канал. Сейч, то? Чакай сега, не мога да прочета това. Сейчи, здрасти. Как 2018-та ще дойдеш, бе? Ко стана тук? Нещо се объркал сметки. Или Влади, весели празници, казва Just Do It. Благодарим ти, благодарим ти, така си изкараш. Тениската от кутията ми липсва. В смисъл, как, помбичка? Къде ти липсва, бе? Тениската... Да не е баща ти да ти я взял. Някой да не ти крадна у нашата тениска. Да, за DNF King да те провъзгласяват ли предато? Това е добро продължение. Ох, как бейби картофки! О, котю! О, Жожо, добре се подредил ти с бейби картофки в масло. Бейби картофки. Да, бе. Направо искам да минете какво види пай и новата година да ви е успешна и да бъдете все така позитивни. Благодарим ти, да бъдат. Благодаря ти и аз. Марти казва, че се е събнал сигурно за YouTube. Благодарим ви на абсолютно всички, които сте го направили. Наистина това ни е подкрепа. Уау, 84 човека. Да, благодарим на всички, които нагледат и в момента и гледат Влади майсторство. Покажи на тия хора сега. Как можеш да караш? Абе, колко дай, обиколки са? Напъни са. Не питал обиколките, дай, не. Карай там. Да не са 200. Настъпи гъста, то с моторец само толкова ли може? Начита казва, че лекичка, пожелаваме на всички весело посрещане на новата година. Благодарим ти, Начита. Поздрави на Шотган. Начита и на вас. Firebox ми май не особено. И двамата май не обичаме алкохол. Защо не гледам толкова с английски стримари? Просто ми мързи да си привеждам всичко. Аха. Влади, пожелавам ти да съберете няколко приятели, да станете някаква общност в YouTube, като... Да пак, ей, ми ще видим Galaxy, нямам никаква идея за това. Абе, на припава съм, ми си я взех и за това, бе. Той кога спия? Galaxy. А, зато и не си се взел. И сам войно трябва да е войн. Пумбичка, той, че си при баба си е чудесно, бе. Тя ще изнаготвила 1500 манджички. Хапвай, бон апити. Това прилича кът манджа. Какво имаше един случай, купувам блуза, на как? И ти го изтървах. Първи се, окей. Ели, Влади, стана време да се сбогуваме с стримовите до края на годината и началото на другата. Да. Благодарим ти. Името в YouTube пак не е Коти Project. Всичко пичо, не е Коти Project. Аз ще изляза малко в фри мод, да се насладя на снега, да знаете. Айди, ти си ли малко каки стопки?
Давай. Ще целя хора, разни да, такива работи. То знаете ли кое е приятно е тъй да учиш? Защото рядко, колко време ще бъде снега, знаете ли? Май до втори. Лекичка, Никитон. До кой януари? Втори. Втори? Абе, много малко го пускат това сняг, бе. И че ти купък искаш всичко да смръзни като бананова рекота ли? Хората са попотници в чети, те не са подготвени за сняг. Аби оставам. Чао. Чао. Чао, чао. Чао. Малкото зайче и то каза чао. Добави ме в Steam, аз съм тонката. Как да те добавя в Steam? Подай се там това за приятелство, аз да. Нямам време да подавам. Мога само да приемам от време на време. Кай, мастер, че не мога да повярвам, че чак до година ще има стрим. Нали, невероятно на факт. Лека нож, скелет, чо? Втори стрим надали. Надали днеска, защото... Не, днеска няма да има. Днеска всички лягайте рано и спете много, за да може утре да не заспивайте. Емил, ти какво ще правиш? Скелета казва, лекичкам. Абе, аз сам ли останах? Данчик, не, привет! А, не, тук е Емил. Не, още трябва да е снега, Димек, още трябва да имаш снега. До втори. Кога в 2017 ще стримваш, Влади? Аз я кажа. Ама той, Емил ти каза и той ли чао, бе? Всички ли казаха чао? Чай да ливвам той няма парт. Чиери, защото нямаме, не сме пораснали толкова много. Официалност. Нямаме официалност, да, Туич. Ти утре кога почваш стрима? Точно баш утре. Виж, баш утре няма да има стрим, иначе има всеки ден, без сряда. Утре, пичове, нова година. Дайте се, значи, ние лично ще имат да се подготвяме за вечерта, да правим и разни там подготовки и това. Дайте се на близките. А, бутснайка, разбрахта. Не си губете времето в стримовете тук. Просто това е нашия апел така към вас. Благодарим ти, Вирус. Аз съм, какво си? Какво си е помбичка, че не виждам? Ме пращам, много ми е интересно. О, както видяхте, гледай, какви негови дрифтърски етни... умения ви показвам в момента. Вас помислихте? Ели, гледай. Какво? Аз дрифтовите и аз ги мога, бе. Те са ми стават, бе. Знаеш ки дрифтове ти показвам в момента. Ма те са ми стават, бе. То са парзаляш на сняг. Знаеш колко са парзаля това нещо. Аз не мога да овладя колата и тя сама се прави такива работи. Абе, с дрифтърската кола е трудно. Добре, искаш да ти покажа. Тя зато и се казва... И много хубаво го направи, Влади. Ако беше се качил и на кораба... Ема те големите дрифтъри те правят. Те почти някой път падат, чупят 2-3 коли. Какво? Казва, че е на самолета. Здрасти, Влади, аз съм момчето с проблема с PS Plus. Бобито ти казвам. Вирус пожелава лека и мека. Айди, Влади, ели, да си изкарате. Благодарим ти много. Че не гледам. Айди, ти да четеш сега малко. Как ще издържа без вас? Вие ми правите деня, сега ще бъда тъжен. Виж сега, Горучо, лека и от мен. Всеки може, който като нямаме стрим, пък иска да нагледа, имаме адски много повторения в YouTube, надали сте ги изгледали всичките от началото, така че може да си пуснете някои записи и ще видите. Да, все пак следите YouTube канала ни, може да има някаква изненадка, ако утре ни, Миленче, окей. Ни стигне времето за организация, за всички неща, които сме се замислили. Може нещо да пуснем в YouTube, но може, просто не го обещавам. Ами ти зами напиши как да ти прочета името правилно, че Селджи ти го прочетох аз, ама нямам никаква идея как да ти го прочета. Криско, много закъсняваш, бе. Тъмън мислих малко да приключваме. Отиди при някакви хора, стига сте с дрифтови. Сиди ги с сняг. Точно тук е най-блокеното място за дрифт, бе, човек. Ма ти дрифтовите си ги правиш на сухо, бе. Точно аз трябва да уча два текста на Исус и закоса ти два текста на Исус, кой ще ги правиш? Как ще живее без вас до година това е на един ден, да? Криско Бегия, благодарим ти. Хвърляй топки, аз ти му казвам. И аз това му казвам да фигурам. Аре, отивам в града, отивам. Жожо, не следи YouTube канала, благодарим ти, Жожо. Чао, наемника. Още 6 часа, или да? Хора. Чай да се направи безсмъртен. Безсмъртен. Той не ти казва, не спирай. Е, още малко само да учи там да отсели някой друг човек. Ей, виж тук даже има някакви хора. Те пък правят по той време? Вали сняг, изпружили са отвънка и си говорят в някакви такива и много неприветливи складове. Един знак имайте го цъфно. Браво.
Или ти знаеш колко струва тази кола? Няма, не ме интересува, защото не ми харесва. Изобщо не ми харесва. Е към 1,5 милиона. Значи мога да я продам и да си купя нещо друго. Да, бе, и ще ми продаваш колата. Чакай да видиш. Янков, два контролера. Имаме единия новия с PlayStation Pro, който дойде. Пък иначе с другия си е стария, нормалния, който е. Но то е хубаво да имаш два, защото ние сме двама и по някой път играем заедно. Да, аз то съм го апгрейдвал с дългите гъби. Big Back, благодарим ти. О, голямо чанто, добър вечер. Колко литра си? Не, това ще е сигурно на джамбо турбичката голямата. DJ Google. DJ Google? Big Back, знаеш по принцип какво е? Ни големи чанти, индустриални, събират по тон и нещо. Мале, ако 2 януари снега, ами сигурно ще има сняг, сигурно ще има сняг, докато ти се върнеш и играеш. Има бъкселхата в центъра и ти е стрелва на високо във въздуха, ти кажа, не гързанец. Видя ли как я убих тая, бе? Даже не видях. Видя ли как я убих тая? Даже не видях. Да. Ти беше когато го изречи. Тя само се чу как умира. Той я убих, че даже не я видях. Само се видя литър кръв и звук. Е, като тъс. Даже не я видя и ние. Как се смеят. Да, те, защото не знаят кой ги чака. Стига, бе, пак ли полиция, бе. Е, че то нормално тъй като по-отрепиш някой. Нямаме FIFA, Янков, нямаме. FIFA само SharePlay, ама по принцип то е забавното да играеш с естествено, някой. Естествено, че можем да играем заедно с тебе. PC, пап. Играем с всички, не само с събовете. Да, играем с всички, които имат тази игра и влизат особено в играта. Особено по време на стрим. Да, то по време на стрим. Аз много мразя такива организации. Там, да, и с събчета по време на стрим, то отнива време, като ще играем с събовете, го правим извън стрима, да си е кеф и да е... Да, виждаш, Алекс казва, Лили, видя ли как я убих тая, даже не видях и точно, и ме ми харес това изречение. Тази втората беше този всъщност. Да. Казва, не гърнай се. И той, защото даже не ги вижда и затова. Айди, Нико да про, окей. Или искаш да оцеля тос? Искам да слезеш от колата и да ги запука стопки, дай. Ето с лилавото шапенце. Този гущер искаш да го... Този гущер го оцели по-бързо. Кой е с лилавата шапка гущера? Чакай, че аз съм, трябва да си махна. Ай, тя се замина какът. Добре ли, давай другите. Ма ти е полиция ли ти идва? Не, чакай са 2 секунди, 1 секунда. Защо нямаме съб бутон? Защото още сме мънички. Смисъл. Трябва по много хора да събираме. Има разни изисквания, но като цяло и да имаме съп, то за вас няма да има голяма разлика. Не, този гущер не го цели, защото той няма да падне. По-скоро оцели някой кака и тя ще се плесне. Ето с дето си пуши цигара, гли се. Видя ли, аз ти казах, че само като ги оцелиш, падат. Ето с някой друг. Кой го оцели, бе? Някой друг дойде и оцели. Е, виж. О, Емил ти! На мен ми пише, че имам 10 лева, които вкарах, дали може... Ами, виж, Бобито, пиши го на шепо това, защото в момента някак да ти отговори, Вали. Мартин Ненов казва... Ищи са наведи, бе! Здравейте! Здравейте, Влади и Ели, мишката е мега яка, поздравления за нея. Благодарим ти, Мартин. Мартин Ненов, благодаря ти много. Знаеш се, че ще ти хареса. Що ми и на мен адски много ми харесва, наистина. А Соби, если снимаш на компа? Да, естествено. Или питай Влади, кое беше по-добре, PS4 Pro или 4 Slim Pro-то, със сигурност. Просто, нали така? Аз обичам да ми е сложно. Колко по-сложна е една програма, значи повече екстрима. Дали можеш да постнеш линк? Мисля, че не можеш, защото не си... Не, не може. Глобално е спряно линкването, защото смисъл... можеш да пратиш... Линк към... Давай тъс, виж какъв хубав черпогашник има Шаран. Я да го огледаме. А, така. Видя ли какъв е хубав? Цветовете на дъгата, много ги обичам. Няма да можеш, дори да пробваш, бота ще го махне. Не линк. Бота, то самият Twitch да. Го маха. Някои записвали лафовете на Влади и Никито, надяваме се SkyMaster го прави. Да ги записвал. А, той ако не го прави, той... Чао, ще се върна 2018, взимам си отпуска една година. Чао, добре, Мартин. Здравейте в новия епизод на GTA 5. Днес Влади ни учи как да убиваме хора с кола. Да, нали, с дрифт по-скоро.
Иди, видя ли той да целите точно тогава са на види и той не то цели. И беше яко. Ама той с какви обувки пък се е барнал. Направо страстоубийки от всякъде. Тя с обувки не го видя. А, Чико! Кокича, здрасти, здрасти! Ако за тебе ли Скаймастър, че ти правиш в голата, записки на Влаховите на Влади? Скаймастър, че ни, нали там, да, нали, пишеш ти всичко. Марти, не зависи от нас това с линковете. Защо не може линкове? Защото... Как да убиваме хора без да ги виждаме. Ти можеш да пратиш линк на порно сайт и нали се сещаш какво ще стане. И да. За да си... може да пратиш линк с авторски неща. Изобщо такива неща просто забравете, никой няма да бъдат активирани. Докато има лоши хора, ще има ограничения. Като няма лоши хора, няма да има ограничения. Ако си целиш колата с нежни топки, ще я боядисаш бял. Да, да, да. Тайна. Ето. Ико, не се измахва то сняг. Ой, ба се радиацията, щом като го целиш и не се маха. Вече е 22:38, ти казва Жожо. Да, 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 знаем им. Чай, таман се събрахме за снежни топки. Най-епичната битка на света с снежни топки. Опа, чакай, чакай, нямам топки, чакай. Нямам топки, той не прозвуча добре. Виж как остава обаче. Госпожо, пък Влади каза лоша думичка. Коя ска е мастърче, коя от всичките? И мати, чак, те са изметна, че падна и са плосна. А ти с къв смешен клин да ни казвам? Що имаш такова излъчване? Аз ли бе? Да. Той ми и пижамата бе. Много ти е интересен. Нещо между клин и не знам си кой аз да го прилича. Как стримвате толкова късно е? Що бе? Късно ли бе? Късно ли? Да си ходим ли? Моите забелязал съм, че измисляш почти на всеки по едно и ми дай едно и на мен показва пумбичка. Миленчето се скуби косите. Не, Влади, няма топки, не. Чакай да изпуща и ми от его гърба. Ади бе, стой на... Ади стой на едно място, бе. Да, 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 и аз го правя ти не. Какво правиш, удрите? Като ти свършат топките и почваш с ритници с кръка. Ти тези обувки нема ли пречат да ходи? Глиза. А ти още ти свършват топките в даден момент? Е как, защо, като направиш 5 топки от джоба... И че то виж колко сняг има около тебе, как ще свършиш? Има, трябва да ги направиш. Скаймастер, не спирайте стрима, то още е рано, едва обяте. И стига е обяд. Без майтап загладнях. Видя ли как я убих тая и аз не видях. Това е новия хит. Нали, направо като текст на песен. Опа. Мачико се държи на положение. Той като тюлен се облякал и наистина се държи като такъв. Не пада въобще, не мигва даже от топка. Ма и Емел ти ходи като... Ги го сега. Юлиан казва, че имаш две резервни. Поне са опита. А сега закусвам, а така, або напите. Не, не, вече 22:40, каза Жожо. Жожо, ти май не издържа. И целите с билбордови да видим, ще остане ли боя по тях, ако го оцелиш, можеш ли? Mm-hmm. Айде той светищото да го видим, можеш ли да го оцелиш? Ти пак вижте го, то се едно... Виж, едно... Чакай, чакай! Виж, то сте хванал! Все едно е гол и държи някакъв скунк с ликво държи отпред. Пумба, ти си, ти си е той, бе! Пумба, ти си, не се слуша. Пумба, виж са, бе! А то защо е гол и с някакви добитъци? Аз ви ли ги, какво ги прави? Пумба, ти си е той, виждаш? Какво рекламират? Еми... Нещо... Не знам... Ма то с какво му прави на това, бе? Ми не знам, аз това се чудя, какво правят тия голите ми, с тези животинки? Ми животинчето, милото ми то. Мале, как се серезна просто, какво? Аз вече се събудих в стрима. Видя ли как я бих, а да, той го видяхме. Ама вижте ги тия какво правят, аз това се чудя какво правят тук. Я да видим на другия билборд какво има. Я да видим. Да, да видим там какво пък ще наочаква, изненава в гръб. Бичин да трънк. Той е кучето в багажника. Кучката ма в багажника. Ма то, що изглежда малко замръзнала тая кучка. Нещо, бялата смърт я гони. Ма
Бандитко, титко, благодарим ти, много сладурски ник имаш. Той е кучката в багажника и там, ето го и пак, ето го и без топ. Неон Асасин, благодарим ти. Ето го, виж кученцето. А, тук е по-добре без сняг, да. Наистина е по-добре. А това? А, ето го пак пумба тук е. Не, не на компютър, играем на PlayStation. На PlayStation. Много яка кола, Влади Любов прави. Казва Миленчето, Влади. Ми... Последният ден от даскало на госпожата и викам, защото тя не са кара, ама лудо, не стига, че не измъчваш тестови и не са караш и тя вика, спирам. Изпря ли? Лиса, той няма да очаква и аз ще го изпуща. Хич не очаква, даеш. Хич била. Обълци ли го гърба аз? Ама тук гледам и тебета. А ти що се подкосяваш от една топка, пък той не? Ами, щот ме удрят бажа в това. Явер ти, благодарим ти. Всички шът, 22 часа и не си гледайте часовниците. Виж го. Беги, благодарим ти. И той много хубаво ти се получи. Ге. С кого стреляш? С базуката, дето са ми я подарили. Ма тя само за фойерверки? Ей, не може ли полицаите? Чакай да ги загазим. Да ги загазим? С... Добре. С сняг. Фърлите сняг. Вече ги загазихме. Ма и аз не знам какво значи тая дума. Бобито обмислихме да я купим, а се отказахме и взехме друга игра. Те... А, Стикито! Стики, как си готин? Стики, здрасти! Целим с нежни топки, той да, правим. Да, целим с топки. От Сливен сме и Вака. Виж, в инфото има много неща за четири дни. И си нас. Пожелаваме последни думи, защото утре няма да правим стрим. Днес ще е последния ни такова сто. Що ни правите по три стрима? Пита Гого, защото сме във ваканция. Айде свалите с маска сега, давай. Ама вие сте във ваканция, Гого. Ама, свалия, ама другите дет работят, ко правят? Е, тя пък с много кора, сега са и рамбовица тая. Ви се радвайте, виж, че хиш не пада. Имате почивка. Ама... Стики, пожелавам ти да си изкараш страхотно утре, човек. Не сме се виждали и не сме се чували отдавна с тебе. Уроци по-български само с Влади. Нали това е за загазим сигурно. Хари, бро! Хари, здрасти! Има въпрос, как загазяваш полицая? Сложно е да се кажем. Ивака, и ти ли? Възможно и бабито. Страхотно. Лимузина на сняг. Това е, значи, лукс. Ама трябваше отпреди да има снегорин. От който снегорин да поема и ай, отивай на казино. Дай на казиното да ходим. Ама виж, тия улиците са перфектно изчистени. За който снегорин? Нали? Не като в България. Виж, ти нямаш нужда, тя колата си върви. Лайде имаш GTA на комп, не, все още не е негър. Не, нямам я, нямам. И не знаем сега, като имаме за PlayStation 4 малко, нали... И те ти намачкаха лимузината на никадърници. Видя ли как се блъскат, бе? Как ще го преживеете това? Виж как е вътре. Знам, аз съм влизала и съм карала. Пак съм си чупил прозорец. Не ти ли духа малко? Но виж какво прави. Виждам. Добър ден! Бани е ли лека до година, до година, Милинче? Лекичка, Милинче, пичове малко по малко, така возайки се в лимузина. Емил ти ще ни вози така в лимузинката, бавничко. Ще обикаляме града като черни газари. И как да убием жена с топки, намерени на пътя с нежни топки, точка лорк. И така, благодарим ви много. Много ви благодарим, че бяхте с нас. Че направих, много. Че всъщност, да, че сте част от този проект, защото без вас този проект нямаше да бъде същия. Благодарим ви. И ви пожелавам и утре едно супер готино, весело изкарване на причакването на новата година, както го наричам. Да ви супер готино, супер забавно. Всичко най-най, да се видим пак до година. И какъв взаимов ли си? Окей. Влади, е ли весело посрещане новата година, казва Геш. Благодарим ти и на тебе.
Чух слухове, че спират да правят апдейти за PlayStation, ми не знаем, Нигър, не сме чули. Надали, Нигър, защото те парите замисли са, че парите идват от PlayStation за самите разработчици, защото за компютър е много. Благодарим ти и на тебе, Юлианчо, и на тебе веселам. Чао до година. Да, да, Геш, Иваката, Юлианчо, Жожо, Тънчо, Бат Герги, Just Do It, Нико Да Про, Спойдекс, I Love Creeper, Антротропро, Форд, The Blood Sniper, Ачико, защо в лимузина няма радио, котенце? Пумбичка да. Също, чао-чао от мене, маняка, беги. Емил ти, приятно посрещане на новата година и на вас. Скаймастерчо, маняка, пумбичка. Скаймастерчо, да не забравиш да се снимаш преди, да отвориш дрона и след като задължително, отвориш дрона. Задължително, всеки, който е такова да ни изпрати снимка. Никито 120, благодарим ти, че се знаеш. Везви, Ники, весело Брайан, посрещане. Хари Беге, Бокстер, Браточката. О, Браточката е лекичка, ти си бил тук. Мартинчо, много се радвам, че ти е харесала мишката. Лекичка и хубаво просрещане утре. Ти си в планината, нали така, Мартинчо? Лудлес, лекичка от нас и весело изкарване утре. Крипър. Жожо, на тебе също. Крипърче. Поздрави на майка ти. Лъжицата, и ти си бил тук, окей. Ами ни так му пожелаваме весело посрещане утре на новата година. Негърчо, Велиславчо, Бобито, Юлианчо. Окей, пичове, благодарим ви много. Значи да, вие сте били тук. Вие сте още тук, лекичка от нас и приятно. Много весело утре на абсолютно всички. И весело изкарване и посрещане на новата година. Айди, ще се видим и ще разправим кой. Ще нова година, ще зидраем много късмет, всичко да ви се сбъдне. Окей, айде пичове и следете се пак, цъкнете утре на YouTube канала ни, може да има някаква изненадка, ако успеем, ако не стигнат силичките. Планината съм, да, така Марти, виж как знам. Окей, Алекс Гейминг е на тебе. Хора, беше ни много приятно, че сте с нас. Благодарим ви и чао-чао. Чао, всичко най-най. Чао-чао. До година от мене. Тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин-тин.